Добро утро! 5 минути преди 6 деня започва. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Павлета Терзийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков ще се погрижим за това да сте в добро настроение и добре информирани. Разбира се, акцент в днешното ни предаване ще бъде кризата с COVID-19, мерките, които здравните власти предприеха, но и онова, което трябва да направим от различни гледни точки, здравна и икономическа. Тук ще бъде и един много важен гост, имайки предвид и вчерашното решение, което беше взето късно. Става дума за това, че с AstraZeneca вече ще може да се вакцинира от днес. Та всичко свързано с тази вакцина, за нейната безопасност. Тук ще бъде професор Илко Гетов, български представител в Европейската агенция по лекарствата. Така че всичко, което ви интересува, свързано с тази вакцина и другите, може да задавате вашите въпроси на нашата Facebook страница. А там днес ви питаме дали според вас здравната криза е под контрол. Днес редактор на ефира е Надя Томбова. Именно тя ще обобщи всички ваши коментари и мнения по тези и другите теми в предаването. А какви са акцентите в новините, ще разберем сега от Румен. Добро утро! Добро утро, Хриси! Добро утро и на нашите зрители! Освен, че се възстановява вакцинацията с AstraZeneca у нас, днес още 4 държави – Италия, Литва, Латвия и Кипър също възстановяват вакцинацията с оксфордската вакцина. Над 4000 са новозаразените за изминалото денонощие. При акция на ДАНС бяха задържани няколко лица, които са заподозрени в шпионаж в полза на Русия. И още една новина, която така съм сигурен, че ще предизвика интерес на всички тук. В Австралия застрашен вид пойна птица вече забравя песента си. Но не бързайте да се усмихвате, това не е на хубаво, защото това означава, че птицата е на път да изчезне застрашен вид. За съжаление, да. Добре, ми ще проследим тези и други любопитни сюжети в новините по света у нас. Какво е в спорта, Иво? Ами продължавам темата на Румен. Аз малко с ирония ще подхода към тази птица, защото птицата на Тоттенхъм изчезна от Лига Европа след страхотна драма с Динамо Загреб. Никой не очакваше и в крайна сметка Жозе Мориньо и неговия тим се прибират в Англия и няма да играят повече в Лига Европа, въпреки че бяха един от скритите фаворити за този трофей, но страхотна драма в Загреб. Има и други интересни акценти. Разбира се, ще обърнем внимание на това, което се случва и в българския футбол. Вчера бе изтеглен жребия за Купата на България, полуфиналната фаза. Ще обърнем малко внимание на него и, разбира се, Григор Димитров. Той играе след минути. Добре, а във времето следим какво ще бъде в петъчния ден, разбира се, с поглед и към почивните дни. Здравей, Павлет! Добро утро! Днес валежите постепенно ще започнат да спират през деня, като в следобедните часове това ще се случи. Преди това е възможно все още и в южните райони да превалява дъжд. Но утре нова валежна обстановка в страната, валежи и в началото на следващата седмица. Подробностите веднага след новините. Всичко това само след минутка. Отново ви напомням, че докато пиете и първото си кафе, може да отворите нашата Facebook страница. След новините ще погледнем и към първите коментари и, разбира се, вашето гласуване по темата според вас, дали здравната криза е под контрол. Освен това, днес тук ще бъде и професор Николай Габровски, заместник директор на Пирогов, за да разберем доколко е критична ситуацията в здравното заведение. Какво още сме ви приготвили в днешното предаване, вижте. Благодарим ви, че избирате нас, за да научите важното. Ето и първите за деня новини по света и у нас. Денят започва в петък. Гледайте. Рязко увеличаване на заболеваемостта. До кога ще издържи системата? От понеделник нови, по-строги ограничения в цялата страна. Как реагират засегнатите браншове? Европейската агенция по лекарствата реши. Ваксината на AstraZeneca е безопасна. С подробностите българският представител в агенцията професор Илко Гетов. Наживо след поредното свлачище в Искърското дефиле. Проходим ли е проблемният участък? Отново тонове боклуци задръстват река. Наживо от брега на Места, край Елешница. Кой софийски площад ще носи името на доктор Желю Желев? Да, ще погледнем към отговорите до момента, които се дават и как вървят гласуването. Въпросът ни е дали смятате, че кризата е под контрол. Но преди това и докато все още имате и време да погледнете и да гласувате, ще направим едно обобщение на всичко това, което вчера здравните власти обявиха като нови ограничителни мерки срещу коронавируса. Те ще са за срок от 10 дни в цялата страна. Това реши Националния оперативен щаб. Мерките влизат в сила още в понеделник, 22 март. А ето и кои са те.
Преустановява се посещенията във всички заведения за хранене и развлечение. Допускат се само доставки или вземане на храна за дома и офиса, а местата за хранене в хотелите съответно трябва да реорганизират работата си. Преустановяват се посещенията в казината и игралните зали. Преустановяват се и посещенията в всички търговски обекти, предлагащи нехранителни стоки с нетна търговска площ над 300 квадратни метра. Изключения се допускат за обекти, предлагащи хранителни стоки. Магазините тип супермаркет и хипермаркет. Преустановяват се посещенията на търговските центрове, представляващи една или повече сгради, в които са разположени магазини, заведения и други търговски обекти. Тази тема ще имаме малко по-късно в предаването. Забраняват се също така провеждането на конгресно-конферентни мероприятия, семинари, конкурси, тимбилдинги и прочие. Забраняват се и посещенията на фитнеси и зали за групови занимания, както и самостоятелните плувни комплексни басейни. Не се допуска организирането и провеждането на събирания и тържества от частен характер, сватби, кръщенета с присъствие на повече от 15 души. Забранява се и провеждането на групови туристически пътувания, екскурзии с организиран транспорт и групови посещения в туристически обекти, както и провеждането на организирани масови обществени мероприятия, празненства, събори, фестивали и други. А на всички пазари, тържища и базари се създава организация за еднопосочно движение, осигуряване на дистанция от най-малко метър и половина между посетителите. Забраняват се и присъствените учебни занятия, в това число учебни практики, стажове, изнесени учебни часове, изпити, дуална система и други в училищата и центровете за личностно развитие, както и посещенията в детските градини също биват забранявани. Подобно е положението и с присъствените групови занятия в езиковите центрове, образователните такива и прочие. Всичко това като мерки трябва да се спазва от понеделник. Ще погледнем към тях малко по-късно. А сега отново и към анкетата. Днес ви питаме дали според вас всички тези мерки означават и контрол над кризата. Може да гласувате на нашата Facebook страница с да и не. Тотю Гено вече коментира, здравната криза си е здравна, под контрол е само това, което зависи за техните хора, близки, роднини и връзкари, смята той. Кризата винаги се е имало, важното е да излезем от нея, смята Боби Николкин. Данчо Григоров, да, доколкото е възможно, но ние хората не. Да, това е другия аспект на нещата, който разглеждаме, здравния и социалния, защото и тези мерки, които току-що ви обобщихме, зависят и доколко ще бъдат спазвани, освен от контрола на здравните власти, разбира се, и от самите нас. Та за всичко това ще говорим и днес в предаването от няколко различни гледни точки, както ви казах. Тук ще бъде професор Илко Гетов, представител в Европейската агенция по лекарствата, за това, че отново днес ще можем да се вакцинираме с AstraZeneca. Правителството с нови икономически мерки в подкрепа на бизнеса заради ограниченията. Какви ще бъдат те и дали са достатъчни за тяхната ефикасност? Също ще говорим днес с ресторантьори и представители на търговците. И като говорим именно за тези икономически мерки, правителството ги обяви. Те влизат в сила също от 22 март. От Министерство на икономиката обещаха подкрепа на всички сектори, засегнати от новия локдаун, и обясниха, че мерките вече са обсъдени с част от браншовите организации. Засегнатите бизнеси ще могат да се възползват от антикризисна мярка отново през НАП и по линия на оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». По процедурата до сега бяха изплатени около 65 милиона лева. Помощта е в размер на до 20% от оборотния капитал за съответния период на миналата година. Продължава да работят и мерките 80 на 20, 60 на 40, 75 на 0 и запазиме. Пълна подкрепа за бизнеса по отношение на 10-те дни, в които ще има нови противоепидемични мерки. Подкрепата ще бъде предоставена на абсолютно всички допустими сектори, засегнати от новата заповед. Имаме ресурс. Докато се чака нотификация от Европейската комисия, необходима за да заработи новата мярка, фирмите ще могат да кандидатстват и в периода на изчакване. Следващата седмица се очаква да започнат да работят и мерките по отношение на физическите лица. Там освободихме още 100 милиона ресурс. Продължават и мерките за подкрепа с гаранции на компаниите, които са засегнати от бизнеса, с 80% гаранционна схема.
Всички родители, които ще ползват неплатен отпуск от 22 до 31 март, докато децата им учат онлайн, могат да кандидатстват по програмата за подпомагане при дистанционно обучение, заяви социалния министър. По мярката Запазиме ще има нужда от допълнителни 7 милиона лева за периода на новото затваряне. 75% от осигурителния доход ще бъде платен за този период. Хората, които ще излязат сега в неплатена отпуска в следващите 10 дни, ще бъдат със съответно запазени осигурителни права. Мерките 60 на 40 и 80 на 20 също биха могли да бъдат ползвани там, където има частично затваряне, какъвто е случая, например, с хотелите. Трябва да изтече месец март и съответно в първите дни на месец април да се кандидатства и тогава ще могат да се изплатят средствата, да кажем в периода до 15 април средствата ще могат да бъдат изплатени. От съществуващите мерки могат да се възползват и хипермаркетите, които досега не са били затварени. Всичко това беше обявено след пресконференцията на Националния оперативен щаб заради въвеждането на новите мерки от понеделник, които би трябвало да се справим с коронакризата. Вижте сега обобщението на Майя Димитрова. Контрол върху епидемията, която в третата си вълна само за две седмици надмина есенните пикове. Тогава бяха необходими цели 8 седмици за това. Именно това налага въвеждането на ограничителни мерки. Те обаче ще влязат в сила след 3 дни. Видяхте, че водихме диалог с всички специалисти, когато те казаха, че сега е момента да бъдат въведени мерките, ние ги въвеждаме. Целта на мерките е контролът, който имаме към настоящия момент върху епидемията да продължи да бъде ефективен със същите резултати, които постигаме до момента. За тези две седмици смъртността е нараснала с 124%, заболеваемостта с 94%. На седмо място в света сме по нарастване на случаите, регистрирани на ден. А сме на четвърто място в Европа по интензивност на нарастване случаите на ден, след Естония, Чехия, Сърбия и Полша. Става въпрос за Европа като континент, а не като Европейски съюз. И затова беше наложително да се вземат и мерките, които бяха съобщени, без да стигаме обаче все пак до мерките, които налагат нашите съседи, без полицейски час, без ограничения на излизането от къщи, което би затруднило страшно много живота на нашите съграждани. Ситуацията в столицата е притеснителна. 2100 души достигна броят на настанените в болница. Ситуацията в София безспорно изисква налагането на по-твърди ограничителни мерки. 35% увеличение за последните 10 дни на броя на хоспитализираните хора в софийските болници. С изключително стръмен ръст през последните дни. 36% ръст на хората, които се нуждаят от интензивно лечение. Според здравния министър, недостиг на болнични легла в страната няма. Имаме усещане за повишен натиск към определени лечебни заведения в страната, но към настоящия момент това се преодолява. Мерките се въвеждат за срок от 10 дни. Дали ще бъдат продължени, ще се реши допълнително. Много внимателно изслушах щаба и единия, и другия. Считам, че трябва да приложиме по-строги мерки, тъй като тези най-либерални, които имаме в момента, не се спазват. Има много хора, които просто се подиграват с маските. Ние винаги сме свикнали да казваме, вижте в Европа какво е. Да, вижте в Европа какво е. Там не можеш да видиш човек без маска на улицата. Изборите са обезпечени и ще протекат безопасно, обявиха здравните власти. Европейската агенция по лекарствата установи, че ваксината на AstraZeneca е безопасна и ефективна и предпазва от COVID-19. Това заяви на пресконференция директорката на Европейската агенция по лекарствата Ема Кук. Неоткрита категорична връзка с случаите на тромбоза, регистрирани в някои страни на Европейския съюз. Намираме се в ситуация на пандемия и разполагаме с сигурна и ефективна ваксина, която трябва да използваме. Това каза изпълнителният директор на Агенцията по лекарствата Емър Кук. Според нея може да се стигне до тежки случаи, когато се ваксинират милиони хора, но ваксината не е причина за тромбозите. Въпреки това, листовката на препарата ще бъде актуализирана и случаите ще бъдат описани вътре.
Една от причините, поради които изтъкваме заключенията от дискусиите за безопасност днес, е да повишим осведомеността сред хората, които са били вакцинирани или възнамеряват да бъдат вакцинирани, за неща, които те трябва да се погрижат за всеки случай, ако се появи някакъв проблем. Аз, ако можех да избирам, щях да се вакцинирам още утре. Но бих искала да знам, ако нещо ми се случи след вакцинацията, какво трябва да направя. Затова обръщаме внимание на този факт днес. Според експертите на агенцията, случаите на тромбози се срещат предимно при хора под 55 години и в повечето случаи жени. Анализът и наблюдението на случаите ще продължат и в бъдеще. Досега с ваксината на AstraZeneca са имунизирани 7 милиона души в Европейския съюз и 11 милиона в Великобритания. От агенцията казаха още, че няма данни за проблеми, свързани с специфични партиди от препарата или с конкретни обекти на производството. От днес може да продължи вакцинирането с ваксината на AstraZeneca във всички държави в Европейския съюз. Това заяви и директора на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов вчера. И Българската агенция по лекарствата е анализирала партида на AstraZeneca. Потвърждава, че няма проблеми в качеството на ваксината. Беше направен анализ на една от партидите. Евроекспертите имат съмнение, че в редки случаи ваксината може да не влияе добре на хора с изключително специфични синдроми, които включват едновременно тромбоцитопения, т.е. малък брой тромбоцити и образуване на кръвни съсираци с или без кървене. Те са много редки, за тях ще продължи проучването. Ние нямаме в съобщенията в България никакви реакции, които да наподобяват на това, за което става дума. Съдебно-медицинската експертиза на починалата жена в Пловдивско е готова. Заключението. Не се наблюдават тромбози, няма причинно-следствена връзка, която да казват медицинските експерти. Това дава основание на властите да възстановят имунизацията с ваксината на AstraZeneca от утре. Още тази вечер ще известим и утре сутринта тези от лицата, които бяха записани, да могат утре да се явят в вакцинационните центрове и да получат своята първа доза от ваксината. Възстановява се работата и на електронния регистър. В случай, че някой от записаните за утре не се яви, доза ваксина ще могат да получат чакащи без час или записани за събота и неделя. И така, днес рано сутринта ще започне вакцинирането с AstraZeneca. В 8.30 ще ви покажем наживо как се случва това в Александровска болница. И още нещо, което следим в новините по света и у нас, днес ще коментираме в нашето студио. Поредно свлачище затвори Искърското дефиле. Вчера движението през гара Лакатник беше спряно. Пътят обаче вече е отворен за движение. Тридесет кубика скална маса се срути на пътя край село Елисей на късно с нощи. Работата на алпинистите продължава и утре, защото на места все още има опасни камъни, които са надвиснали над пътя. Некъде от към 8.30, не знам точно колко е било ограничено, но от 8.30-9, защото имаше полиция на Ребърково да ни спира, да ни преупреждава, че не мога да минем тук, никой не ни спира. От областното пътно управление обясниха, че причината за поредното свлачище в района са обилните валежи от последните дни. Беше извършен оглед от геолози, както виждате, алпинисти пристигнаха, които обрушват опасните камъни в участъка. И движението вече разбрахте, че го пуснахме. За миналата и тази година в района на Искърското дефиле са поставени 30 000 квадратни метра ето такава обезопасителна мрежа. Работи се превантивно за недопускане на повече такива срутища. В края на януари, съвсем близо до това място, друго срутище затвори пътя за една седмица. А вчера в района на гара Лакатник паднаха 200 тона скална маса. Наши зрители сигнализираха за тонове боклуци по поречието на река Места. Буйните води на реката и нейните притоци са донесли много отпадъци, а местните власти са безсилни и сами да се справят с проблема. Малко по-късно ще имаме пряко включване от там. Вижте сега обобщението от вчера. Зловеща е гледката по поречието на река Места край разложкото село Елешница. Бреговете й са затрупани с отпадъци. Та всички са найлонни, чантички, шишета от парфюми, от какво ли не. Сапуни и така нататък. Заради обилните валежи в началото на годината, нивото на река Места се покачи с близо 3 метра. 3 месеца по-късно, около коритото на реката ясно се вижда докъде е стигало нивото й. Стотици, хиляди са буклуците, които все още са тук.
Действително в момента проблема е много по-сериозен, отколкото предишни години. Това идва от река Черна Места, по течението на река Черна Места и така съседните общини. По същия зловещ начин изглежда брега на Места, пресичайки и съседната община Белица. И там от години се борят с нерегламентираните сметища. Ясно е, че докато не бръкнем в джоба на българските граждани, няма да се оправим. Просто това е крайна мярка и въпрос на, и на възпитание, и на култура. Още следващата седмица, ако времето позволява, цялата администрация на община Белица ще чисти коритото на реката. Хиляди левове ще похарчи община Разлог, за да почисти бреговете на Места. Това обаче ще реши проблема временно, само до следващото наводнение, когато реката отново донесе отпадъци. И към международния скандал, думите на президента на Съединените американски щати Джо Байден, че Владимир Путин е убиец, предизвикаха високо напрежение между Москва и Вашингтон. Русия повика за консултации своя посланик в американската столица. You know Vladimir Putin, you think he's a killer? Mm-hmm. I do. So what must he pay? The price he's going to pay, well, you'll see shortly. Тези думи от телевизионно интервю на Байден предизвикаха остра реакция в Русия. За консултации беше извикан руският посланник във Вашингтон Анатолий Антонов, за да се анализират руско-американските отношения и да се изработи стратегия за бъдещето им. Думите на Байден за цената, която Путин трябва да плати, се отнасят за приписваните на Москва опити за намеса в президентската кампания през 2020. От Белия дом не уточниха вложеното значение в думата убиец пряко или преносно, но подчертаха, че администрацията на Байден е дала заявка, че ще говори открито и президентът няма да има задръжки да изразява позициите си, нито при директни контакти с руската страна, нито при публични изяви. На думите на колегата си реагира Владимир Путин. Какво бих му отговорил? Бих му казал, бъдете здрав. Пожелавам му здраве. Казвам го без ирония и не на шега. Като деца, когато спорехме, си казвахме, кой каквото казва, на себе си го казва. Кто как обзывается, тот так и называется. Съединените щати искат да имат определени отношения с нас, но само по въпроси, от които те имат интерес и при условия, които те определят, казва още Путин, но добави, че Русия може и ще отстоява собствените си интереси при условия, поставени от нея. Ще им се наложи да се съобразяват с това, въпреки всички опити да спрат нашето развитие, въпреки санкциите, обидите, ще им се наложи да се съобразяват. Това е поредната ескалация на напрежение между Съединените щати и Русия за последните седмици. Толкова от сюжетите по света и у нас. Малко по-късно в предаването, разбира се, и още от нашите репортери. Сега да погледнем отново към анкетата ни на нашата фейсбук страница. Деня започва. БНТ. Днес ви питаме под контрол е здравната криза. Да видим до момента как върви гласуването с първите 20 на минути от анкетата. Повечето от вас смятат, че не е под контрол здравната криза. Малко и коментари сега колегите ще покажат. Някои вече ги прочетохме. Така че по-новите да видим. Гергана Георгиева, защо отвориха кафенетата и ресторантите точно 3 март след 4 месеца? Това не бяха ли целенасочени действия от страна на управляващите за покачване на бройката заразени? Защо не се отчитат заболели 3 седмици след вакциниране с AstraZeneca? Вече има доказани случаи на COVID сред вакцинирани. Защо се мълчи за това? Не се мълчи, питаме. Днес отново ще поставим този въпрос. Дали между първа и втора доза има заразени или дори след втора доза и защо? Георги Георгиев, може ли някой да обясни логично това, което се случва. Цитирам, строгите ограничителни мерки влизат в сила 22 март за цялата страна. Ако положението е толкова зле, защо не се въвеждат веднага? Отговора вчера, който дадоха здравните власти, беше, че този път поне не искат решенията да са от днес за утре и остават малко време за подготовка на определените бизнеси, които са и най-засегнати в тази ситуация. И Данчо Григоров, доколкото е възможно, да, но ние хората не на въпроса дали е под контрол здравната криза. Социалният аспект винаги е важен. Ще погледнем и към него днес с коментар за това доколко се спазват въведените до момента мерки и онези, които ще влязат в сила в понеделник. Какво още сме ви приготвили в предаването? Вижте, веднага след това е Павлета Терзийска. Ще влезе в студиото с актуални данни за температурите навън. Останете с нас. Денят започва в петък. Гледайте. Рязко увеличаване на заболеваемостта. До кога ще издържи системата? От понеделник нови по-строги ограничения в цялата страна. Как реагират засегнатите браншове? Европейската агенция по лекарствата реши. Ваксината на AstraZeneca е безопасна.
С подробностите българският представител в агенцията професор Илко Гетов. Наживо след поредното свлачище в Искърското дефиле. Проходим ли е проблемният участък? Отново тонове буклуци задръстват река. Наживо от брега на Места, край Елешница. Кой софийски площад ще носи името на доктор Желю Желев? Малко след 6:25, вероятно е време за мнозина от вас те първа да излизат навън. Какви са температурите в момента и какви се очаква да бъдат в развитието на деня? Ще разберем сега от Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Тази сутрин има и места с отрицателни температури, като най-студено беше към 5 часа тази сутрин в Драгоман, минус 3 градуса, в София е минус 2, минус 2 и в Чирпан, а минус 1 е температурата в Плевен. Малко по-високи температури към момента по Черноморието, там до около 4 градуса, а виждаме и очакваните минимални температури днес в страната. Добре, а в крайна сметка обаче тези валежи някъде някога ще спрат ли? Да. Кога? Но съвсем за кратко. Още в близките часове до обяд от запад облаците ще намалеят бързо и вече ще дадат шанс и на слънцето да се покаже над по-голямата част от страната. Все още обаче в някои южни райони ще превалява дъжд днес, но постепенно с напредването на деня и там дъждът ще спре, а вятърът, тъй като беше доста ветровито тези дни, вече в повечето места ще е слаб, като остава обаче отново от запад-северозапад. Около 8-9 градуса ще е следобед, най-много до 12 градуса. Ето тук в крайните югозападни райони. Така че и днес ще остане с температури по-ниски от обичайните за март. И очевидно така ще си посрещнем и първа пролет уикенда, което не е много добра новина, но това е положението. Да, след толкова променливо време с дъжд, сняг и едва доближаващи тук там 10 градуса температури тази седмица, поглеждаме към датата 20 март. Утре, малко преди обяд, ще настъпи астрономическата пролет. В метеорологично отношение обаче не ни очаква нищо ново. След са като пролетни, да, температури. След като днес за кратко валежите ще си дадат почивка, както вече коментирахме, още тази нощ от юг ще започне ново увеличение на облачността и така в първият официално пролетен ден. Утре ни очакват нови валежи, както от дъжд, така и от сняг. Е, както неведнъж сме казвали, в крайна сметка се надяваме това да не попречи на доброто настроение, а и на плановете на нашите зрители. Защо не? Ето сега да погледнем и малко по-дългосрочно. Да, и все пак е петък. Ако си правите някакви планове за тези почивни дни и вие необходимо да знаете какво ще бъде времето. Както тези почивни дни, така и в началото на следващата седмица, отново ще трябва да носим чадърите със себе си, а и все още няма да прибираме зимните дрехи, защото температурите, виждате, ще останат по-ниски от обичайните за март. Към вторник и сряда все още ще превалява и дъжд, и сняг, но поне за сега прогнозите са за по-слаби валежи. Тогава и, а също така те ще бъдат и на по-малко места, докато в неделя и понеделник е възможно отново да има и по-значителни количества. Все още даваме възможност на потребителите в социалните мрежи да бъдат много оригинални спрямо времето. Сега ще покажем няколко сюжета, които си ни подготвила именно за това. Да, сега да погледнем и към социалните мрежи. Започваме с едно клипче от Национален парк Рила. Публикувано е в Facebook групата Времето в България. Виждаме ето тези сърнички, които така при зимни условия доста се разхождат по планината. Разбира се, трябва да бъдем предпазливи към животните в планините, но тук е мястото да обърна внимание един път, че този парк е едно от най-значимите убежища на планинска фауна, не само нас, но и на целия континент. И ако сте се запътили към планината днес, трябва да знаете, че в сутрешните часове и преди обяд ще вали сняг, но след обед над повечето райони вече и там ще бъде слънчево. Чудесни условия за ски в планинските ни курорти, но опасността от лавини извън обработените ски писти остава много висока. Ами то си е коледно настроение, като гледаме сърничките. Този сняг по-скоро ни навяват и ни други месеци. Днес все още е последният зимен ден. Така добре, че така ще си го изпратим. Нека да ни е зимно. Така ще си го изпратим. Да, и нещо, което на теб ти направи впечатление. Също и коментирахме малко по-рано. Ето как Любомир, да, Бенковски, забелязано във Варна. Така,
обяснява или по-скоро описва времето тези дни. Хладничко в Варна. Много добър наистина монтаж. Монтаж на ето този симпатичен пингвин. Така че да, студено беше то, и остава студено и тези дни. И може би това наистина е много така подходящо за демонстрация на времето навън. И допълващо зимната картина. А иначе времето по Черноморието днес остава облачно, като чакам вечерта облачността ще се разкъса и ще намалее по южното крайбрежие. През деня ще превалява и дъжд. И нещо и малко финал. Да, по-различно от снега. Съм ви подготвила една пясъчна буря в Саудитска Арабия. Виждаме как рязко се влошава видимостта. То няма видимост, ако ме питаш. То е буквално една стена тук от прах и пясък. Пясъчните бури са характерни в именно такива незащитени от растителна покривка територии, като пустини и полупустини, но обикновено затихват след залез слънце. Благодаря ти, Павлета, за това обобщение. За сега се отлага пролета, въпреки че ще се посрещнем през уикенда. Кратко прекъсване за реклама. Веднага след това Иво Бързаков със спортните новини. Денят започва в петък. Гледайте! Рязко увеличаване на заболеваемостта. До кога ще издържи системата? От понеделник нови, по-строги ограничения в цялата страна. Как реагират засегнатите браншове? Европейската агенция по лекарствата реши. Ваксината на AstraZeneca е безопасна. С подробностите българският представител в агенцията професор Илко Гетов. Наживо след поредното свлачище в Искърското дефиле. Проходим ли е проблемният участък? Отново тонове буклуци задръстват река, наживо от брега на Места, край Елешница. Кой софийски площад ще носи името на доктор Желю Желев? Здравейте отново, уважаеми зрители. Знаете, сега е времето да погледнем и към социалните мрежи. Отново ви напомням, че днес следим коментарите ви и гласуването по темата, свързана с кризата COVID-19. Питаме ви ли под контрол ли е здравната криза. Нека да видим до момента как върви гласуването. Около 30 минути след като го и анонсирахме в предаването. Повечето от вас смятат, че не е под контрол. Предполагам, че не си очаквал и други резултати, между другото. Да, за съжаление, особено що се отнася от икономическата гледна точка. Да. Нещо, за което и днес ще говорим в нашето предаване. Много хора смятат, че наистина няма много логика в това да се пускат определени бизнеси и веднага след това да се затварят. Или скоро след това. Тази връзка са и коментарите. Тези вече ги прочетохме, ако можем да видим и по-новите. Ивайло Томов, под контрол ще бъде при пълна карантина на хората и затваряне на държавата за поне 4 месеца, като за тези месеци хората трябва да бъдат обезпечени. Това е една от крайните мерки, тотален локдаун, както има в други страни. 4 месеца ми изглежда много голям период, но не знам. Има и такива мнения, да. Или поне да бъде за някакъв 10 дни, но тотален локдаун. Има и такива коментари по примера на други и наши съседни държави, където мерките са с вечерен час и доста по-сериозни. Да, в Гърция, например, имаше доста по-строги мерки и в рамките на месец, но 4 месеца е много голям период. Да, особено когато вече една година сме под някакво такова напрежение. Ще погледнем и после към тази тема. Сега към нашия сайт, където впрочем има и секция специална за COVID-19 и в реално време може да задавате вашите въпроси и да отговаряте, но там има и други интересни сюжети, които може също да видите. Прекия път е и от Facebook страницата на Посвета и у нас, която веднага препраща и към сайта. Сайта, да. Това е едната новина, с която и ти започна. Да, за руските шпиони, които са така хванати при акция на ДАНС. Интересен сюжет. Надявам се, че днес ще има някакво развитие. Ще разберем повече подробности. Пореден шпионски скандал, да кажем. Да. По уста София, да. Москва. Този път обаче не е свързан с хора, свързани с посолството. Някакси, може би, тук вече и да реч за други граждани. Не знам. Направим впечатление и кварталите, така, които са обособени. Кои са те, отново южните, да ги кажем? Южните и посока Перник.
Да, интересно каква информация се изнася. Да, наистина. Поне на мен чисто като локация ми не прави впечатление, защо точно тези квартали са били така припознати от въпросните така наречени шпиони. Защото има новини в тези квартали. Нали? Добре. Да, винаги има какво да се каже. Да видим какво ще излезе днес повече от тази новина. Да. Иво Никодимов я следи, така че очакваме развитие. Забелязано в София групата Илиян Илиев. Това в квартал Борово. Един от също така от топ кварталите елитните, на София. Елитните, както се казва. Да. Много е застроен паркинг. Квартал. Да, паркинг. Не се очудвам. Много застроен. И почти няма зелени площи. Аз дори тук виждам така все пак някакви дървета. Все пак е зима. Няма как да видим зеленина. Аз съм живял и там в този квартал и така мога да кажа, че наистина няма зелени площи, няма къде... Няма зелени площи, но гледаме, че няма и много асфалт, Румен, защото наистина много хора живеят там. Това означава и повече автомобили, които вижте как сте са паркирали. Голям проблем с паркирането има там. Да, голям проблем. Въобще и ни шофьорите са се ориентирали как да се подредят колите, само че много се чудя, ако трябва да излезеш на тази тука, локва. Да, и как ще излезнеш в този гьол, който е... Гумени бутуши. Носиш си в колата гумените бутуши или нещо подобно. По друг начин изобщо не виждам как това може да се случи. Знаем какво ще отговорят от общината. То за пътища в общи линии в такива квартали няма много често не се срещат ремонти, а пък камо ли за паркинг. Лошо, да. Когато се строят нови кооперации, че не се мисли за повече паркоместа, за подземни паркинги, но това е реалността, за съжаление, да. В повечето така пренаселени квартали на столицата и големите градове у нас. Още повече така валежна обстановка, разбрахме от Павлето, ще продължава. Тоест, тепърво ще ставаме светили именно такива локви. Нека да погледнем сега и в Варна. Там ще ви покажем едни шахти, които според Стоян Чамберс в групата Забелязано във Варна са запушени. Ето ги и доказателствата за това. Не се чудете защо като завали и навсякъде се образуват езера. Това са шахтите по улица Подвис, срещу първа езикова гимназия най-вероятно. Втора снимка също е шахта. Стоят си така запушени от доста време. Подал съм сигнал преди повече от месец. Кой всъщност трябва да се погрижи? Естествено, пак от общината или там фирмата, която я поддържа. Да, и знаем, че Варна традиционно има проблеми. При всеки по-голям дъжд там се наводняват. Аз не съм запознат къде точно тази улица Подвис, в коя част на Варна е, но със сигурност тази шахта, тя абсолютно никаква роля не играе. Както виждаме на другата снимка, тя дори не се вижда и самата шахта. И наистина, имайки предвид, че те първа и предстоят, следва... Да, валежния сезон. Да, трябва да, да не гледаме отново така поредните репортажи, в които ще видим как водата влачи, примерно, нещо по улицата. За съжаление, както каза сам Варна, често има такива сюжети. И като си говорим за това, пък нека да погледнем сега от шофьорите малко към неволите на хората, които ползват градски транспорт и им се налага да чакат такъв. И да чакат под пробити Хлобач. Спирки. Да. Спирката на Кръговото. Ваня Мараченска публикува ето тази снимка. Обаче това е забелязано снимки. В Ловеч. Да, в Ловеч е ситуацията. Въпреки, че сигурно не само в Ловеч, за съжаление. Съвсем наскоро бяхме показвали, струва ми се, един пример от Китай с там спирки, които вътре може да си заредиш телефона с Wi-Fi, да си купиш кафе и какво ли не е една страхотна спирка. Нищо общо с това, което... Тук със сигурност също да можеш, ако си носиш преносим... Да, преносима батерия, да. Wi-Fi и всичко, да, ако си да, носиш да. И кафето в чашка, разбира се. Доста занемарена спирка. Дано да не е от, така, от по-оживените места в Ловеч. Защото тя е и опасна на всичкото отгоре, защото това, ако са корозирали железа, не се знае кога може и да падне. Не знам, да, от какво е, но със сигурност дупките са плашещи. Всеки момент това, ако падне на главата, ще се... Едва ли дори хората, които стоят на спирката, едва ли я ползват? Трябва да вали много от такъв... Из ведро, да. За да рискуваш. Да. Даже и тогава не се знае изобщо. Тук дори не говорим за това дали има пейка, където да изчакаш и да седнеш. То не се вижда от публикацията. Не се вижда, тук говорим наистина за това доколко опасна или по-скоро трябва да бъде безопасна. Бърз поглед и аз вчера направих в групата, квартал, да, квартал Геомилев. Публикация на кой беше така... Да видим, моля колеги, кой публикува. Добре дошли в джунглата, Румен Костов. Румен Костов, да. Кучета. Сега, тези кучета, така от коментарите, които прочетох, така предположенията са, че са пуснати от някой съвсем нарочно. Аз не съм забелязал вече повече от година и нещо живея в този квартал.
Не съм забелязал глутница от кучета. Такава глутница съм виждал единствено до сега в Люлин. Там наистина съм виждал и то огромни кучета, така, които върват на. Те са дресирани там и не са опасни. Шегувам се, навсякъде може, наистина не се знае бездомните кучета кога могат да проявят някаква агресия. Или не, особено пък тук са и доста големи. Да, хубаво наистина да се обърне внимание, защото така, когато са гладни, когато имат нали, така, нещо, действително не знаеш какво може да се случи при такава група. Ами проблем, с който общината не може да се справи от дълго време, въпреки че има развитие в добра посока в последните години. Сякаш последните години така, да. така позатихна този проблем, но ето но няма този. Няма как да се реши този проблем, Румен, казвал си го и ти, сме го коментирали тук, когато продължават хората да се изоставят домашните любимци. Да. Така е. И за тях е по-лесно просто да ги пуснат. Това няма как да се наистина да се промени. Сега вече в групата Забелязано в София. Мисля, че това са амиши по Цариградско. Амиши по Цариградско. С намигване. Да, разбира се, с поредната каруца. Аз също вчера попаднах в някои от групите, но си признавам, че я прескочих публикацията. Но тук по Цариградско, някакси на входа на София. Знаем как се кара там, с да, каква скорост. И забележи, това е, па мисля, че е средна лента. Да, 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 изобщо не е в края. И някакси гротесно така отзад високите сгради, скъпите така сгради на фона на тази каруца с. Тя не е обезопасена по никакъв начин. Няма регистрация, доколкото успяваме да виждаме. Да, няма и светлоотразителни никакви знаци по нея. Така че, да не говорим отново, да напомним и защо всъщност това буди възмущение, продължава да се публикуват такива снимки. Нямат право изобщо в центъра да се движат подобни каруци, да не говорим пък по булевард. Може би са изкочили някъде отстрани, иначе едва ли са минали точно през Църна Маца, съмнявам се. При положение, че там има постоянни постове на полицията, със сигурност са се шмугнали някъде от страничните улички. Може би от Горубляне или понеже малко по-на, знаеш, малко по-насам е кръстовището към Горубляне. Забелязано в Пловдив, така отново с намигване. Интересно, доста интересни коментари, може би Надя ще въртне надолу, но тази гума как се озовала горе? Това е арт-инсталация, само да кажа. Тя сигурно свети също с лампата по някакъв начин. Как е станало? Аз бях. И почвам да бегам. Да, един момент само. Балансът бяга малко. От вятъра е сигурно. Да не забравяме, че тези дни доста духаше и в Пловдив. Да. Но наистина доста така иновативно решение. Не знам какво искал да каже автора. Много интересно. Наистина, и отзад улющената сива сграда на панелката, наследство от социализма. Не знам, да, това също е много добра композиция на кадъра. Не знаем гумата дали има добри графери или не, дали някой може да се вземе сега да си я ползва. Но при всички положения не можеш често да видиш подобно нещо. Пък ама ли в Пловдив? Да, не знам, да. Така си мисля. Отново към нашия сайт. Дневник на коронавируса в комикси. Публикация на Татяна Йорданова, на нашия репортер. Наистина, добре ги е наредила Надя. Значи от една арт-инсталация преминаваме към друга арт. Да. Ами, може да ги погледнете тези комикси. Наистина, като че ли описват в много пълна степен всичко това, което ни се случи през последната една година от кризата коронавирус, да, и затластяването, и храненето вкъщи. Знаем, че имаше такива шеги, хайде да отим на вечеря, обличаме се, официално отиваме в хола просто. Да, много интересно. И така, адмирации за автора на тези комикси. Това е голяма игра. Да. Доста си е поиграл. И наистина браво на този творец, защото всеки творец трябва да намира време и смисъл да твори. Ето, попада едно руло с хартия и решава да рисува по нея. Браво. Да, въображението се развихря наистина. И още нещо, което може да прочетете на нашия сайт, е една новина, свързана с тема, която следим. Точно година след побоя над него журналиста Слави Ангелов беше разпитан от съда. Подсъдими за физическите извършители са Бисер Митрев и братята близнаци Георги и Никола Сенови. Пред съда Слави Ангелов разказа какво точно помни от вечерта на 17 марта миналата година. Но вижте какво още разказа той пред Иво Никодимов. Да започнем всъщност от момента, в който се прибираш. Ти успяваш да видиш нападателя. Включително и детайли в последния момент си спомняш. Какви са те? Спомням си, че
Видях този човек на около 30-40 метра от мен и ми се стори малко съмнителен, тъй като беше с маска. А в този период още хората не бяха започнали да ходят с маски по улиците, особено вечер, когато няма никой. Но в същото време той се държеше сякаш е спортист, който е излязъл да тича в парка. Така че си продължих към къщи. В момента, в който се разминавахме с него, той рязко се обърна към мен, удари ме в лицето. Последния момент успях да видя само, че тази маска, която си е сложил, беше бяла маска на черепи. Черепите какви на цвят бяха? Еми, черни, тъмни. На бял фон черни черепи, това помня. Следващия момент от ударите, които той ми нанесе, аз паднах и си ударих тила в плочките и изгубих съзнание. И реално съм бил без съзнание няколко минути, докато дойдат хората, които те всъщност ми спасиха живота, тъй като аз когато се събудих, се задушавах от кръвта, която течеше от всякъде, от вежата ми, която беше сцепена от ударите. Имах разкъсвания в устата, много от ударите в зъбите. Носа ми беше счупен. Това всичко са много кръвноснабдени места, така че кръв течеше от всякъде, изливаше се в гърлото ми и не можех да дишам. Така че тези хора, които дойдоха, ми помогнаха и може би ми спасиха живота в този момент. Тоест да разбирам, че ти си бил в нещо като шок, като в безсъзнание, когато са нанасени удари по другите части на тялото ти, по краката, когато ти е счупен кръка и така. По време на ударите с железа по краката, които са ми нанесли другите двама нападатели, аз съм бил в безсъзнание. След това колко време се възстановяваш? Разбираме пак от това, което казваш, че дълги, няколко месеца след този инцидент са открити допълнително увреждания, трайни, които може би няма да се възстановят. Ами само гипса го носих 3 месеца. При едно обикновено счупване на подбедрицата се знае, че гипса се носи 40-45 дни. Аз го носих гипса 3 месеца точно. След това, когато започнах раздвижването, се оказа, че просто почнах да усещам болки в коляното. Направихме ядрено-магнитен резонанс. Отидох на преглед при специалист по коляно, който каза, че имам частични разкъсвания на връзките. Също така, веднага след инцидента имах тежки кръвоизливи в очите, които според медицинско заключение, което имам от клиника, очна клиника, от самите удари по време на инцидента, стъкловидното тяло на окото ми има промени. Това са едни петна, които аз ги виждам постоянно и те не подлежат на лечение по никакъв начин. Нито чрез операция, нито чрез консервативно лечение. Това е което ще си ми остане завинаги като спомен от тази случка. Също така в резултат на ударите и на стреса развих вирусни инфекции на двете очи, които рецидивираха 3 пъти и за последно ги лекувахме през ноември миналата година. И прокурора, и съдията, и адвокатите на подсъдимите те питаха за публикации, които са били по това време. Питаха дали си писал за Васил Бошков и братя Найденови. Как си обясняваш тези въпроси? Писал ли си за тях? Какво си писал? Ами, обяснявам ги, вероятно с някакви разкрития, които има прокуратурата в това разследване, във връзка с тези конфликти. Питаха ме дали в 168 часа и лично от мен е имало публикации, свързани с конфликта между братя Найденови и Васил Бошков. Аз го потвърдих, когато бяха разпространени аудиозаписите от техните разговори. Те бяха публикувани във вестник 168 часа с съответните разяснения за този скандал. Тоест това са разговорите между братя Найденови и Васил Бошков по повод техните търговски спорове. Да, точно така. И също така аз имах един коментар в този период, в който си спомням, че бях написал, че това е история, в която няма добра страна и че това е, въпреки че изглежда като търговско частен спор, но в този конфликт прозират по-големи проблеми, на които може би е нормално държавата да обърне внимание. Това беше моят коментар. Мислиш ли, че тази маска случайно е била на черепи? Нямам представа. Можем само да предполагам. Всеки си е свободен да носи каквото иска маска. Просто това е, което видях.
Но беше маска, противоепидемична маска за лице. Беше от тези маски, които се носят на врата и се вдигат. Не е противоепидемична маска. По-скоро беше от тези тип шалове за врата, да, които се качват нагоре. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Ще говорим в следващите минути за новите ограничителни мерки срещу разпространението на коронавируса, които влизат в сила за срок от 10 дни в цялата страна. Това реши Националния оперативен щаб. Мерките влизат в сила, знаете, от понеделник, 22 март. А ето и някои от тях, които са и по-важни, които трябва вече мнозина от нас да се съобразяват. Затварят се училищата, детските градини, ясли, частните занимални университети и всички образователни и езикови школи, което означава и реорганизация изобщо на работния процес на мнозина родители, които трябва да останат вкъщи, за да се грижат за децата си. И още неща от понеделник затварят до 31 март заведенията, ресторантите в хотелите трябва да организират работата си така, че техните посетители да се хранят по стаите, затварят моловете, търговските обекти за нехранителни стоки над 300 квадратни метра. Впрочем, това е темата, за която след малко ще говорим и в нашето предаване, как това поредно затваряне на бизнеси, особено и в търговията, ще се отрази. И още нещо, което ще се случи от понеделник, затварят фитнес залите, басейните за индивидуални спортове, кина, театри, музика, музеи, галерии, игрални зали. Всичко това от понеделник за срок от 10 дни в цялата страна, като част от противоепидемичните мерки. Разбира се, няма да има и екскурзии, няма да се провеждат конгреси, семинари, частни тържества с повече от 15 души, включително сватби и кръщенета, масови мероприятия на открито и спортни събития с публика, нещо, което и сега също важеше. И така, изборените мерки и всичко това, което правят здравните власти, за да контролират кризата, ни провокира днес да ви питаме, под контрол ли е здравната криза според вас? Да видим как върви гласуването до момента. Без особени изненади, повечето от вас смятат, че не е под контрол здравната криза. Що се отнася до организация, всичко, което предприемат здравните власти, 67 на 21 са гласовете до момента. Да погледнем малко и към вашите коментари, свързани с това, както ви казах, в контекста особено на икономиката са много от тези коментари, нещо, което ще анализираме и след малко. Георги Манев смята, че е под контрол кризата с някои много малки грешки за тази една година в пандемия. Но обратното мнение обаче и на Андреева. Пълна анархия, единствения контрол е върху хората. Миналата година имаше ред, смята Гена Таси, Ангелов и в големите хранителни магазини трябва да го въведат тези, които горяха маски и говориха за някаква конспирация. Не разбирам с какво право дават оценка за справенето с пандемията. Ще се възползвам от този последен коментар, който ви прочетох, що се отнася до магазините и онези са хранителни стоки и не само, за да го използвам и за отправна точка за следващия ни разговор. Именно за това, че от понеделник всички търговски обекти с големина над 300 квадратни метра ще бъдат затворени. Тук е Йордан Матеев, изпълнителен директор на Сдружението за модерна търговия. Здравейте, добро утро. Подкрепите ли тези мерки, това ново затваряне? Категорично не. Тези мерки са опасни за здравето на хората и за здравето и живота на хората. Опасни са и за бизнесите. Преди всичко трябва да кажа, че е разбираема загрижеността на министъра на здравеопазването за ситуацията в страната. Бизнесът също е притеснен от последните данни за развитието на пандемията и броя на заразените в страната. Очаквано беше да се въведат ограничения. Конкретните ограничения обаче бяха огромна изненада. Ние смятаме, че ограничението конкретно за това да бъдат затворени нехранителните търговци над 300 квадратни метра е напълно неадекватно. Защо? И всъщност то ще няма да има никакъв положителен ефект, тъй като хората, които в момента пазаруват в големите магазини,
Естествено, след въвеждането на това ограничение, ще започнат да пазаруват в малките. Това ще увеличи броя на хора в малките заведения, съответно ще увеличи рисковете от разпространение на заразата. Това е съвсем естествен процес. Затваряте нещо, хората отиват да пазаруват на друго място, просто отиват в по-малки площи. И тук възникват някои доста логични въпроси. Например, първо, кой казва и на базата на какъв анализ, че големите магазини са по-опасни за предаването на вируса от малките магазини? Имаше една скала, която ръководи здравните власти не само в нашата страна, а и в целия свят. И там моловете, така наречени, и въобще големите магазини бяха на едни учебните места. В случая дори не говорим за моловете и големите магазини не задължително са в моловете. Тук говорим за затваряне на самостоятелни магазини, мярка, която за първи път се приема в България. Само искам да напомня, че от ноември месец, средата на ноември месец до средата на януари, броя на случаите на заразени падна от над 4000 близо 10 пъти до около 400 човека в средата на януари. През цялото това време големите магазини работеха. И видяхме едни снимки, които бяха много притеснителни, господин Матеев, в едни големи магазини, не хранителни, огромно струпване на хора. Това, доколкото си спомням, беше по времето на коледните празници. Сега идват великденските празници. Така е. Тези случаи трябва да се анализират и контролните органи да си свършат работата за тези, които нарушават разпоредбите, просто да бъдат глобени, да бъдат взети мерки, да бъдат затворени, ако трябва. Това са законите в страната и те трябва да се спазват от всички. Който ги нарушава, трябва да си поема отговорността. Но тук говорим за това какви мерки се взимат и дали те са адекватни. За нас мерките, които разбрахме вчера съвсем изненадващо, без никакви консултации предварителни с търговските вериги, са абсолютно неадекватни и вредни за живота и здравето на хората. Смятате ли, че до момента с въведените мерки все пак те се спазваха в големите магазини? Наистина ли мислите, че се спазваха? Смятам, че те се спазваха, да. Има ли глобени търговци? Има ли глобени клиенти? Съдейки по публичната информация, има. И много ли са? Малко ли са? По-скоро става дума за изключения. Моите лични наблюдения също потвърждават това, че големите магазини спазват много стриктно изискванията, има дезинфектанти на входа, количките се дезинфектират, хората са на голямо разстояние един от друг. Всички вариант, ползват обаче, маски. Вие и аз пазаруваме в големи магазини, предполагам. И вие и аз сме виждали струпване на хора пред определени витрини, да не говорим пък на касата. Въпреки всички предупреждения вътре, ако има служители, които правят такива предупреждения, никой не може да накара хората да спазват такава дистанция. Те още на входа трябва да бъдат ограничавани и да влизат. Противно на това, което казвате, ще ви кажа, че може би в началото имаше по-големи проблеми. Постепенно хората свикнаха и станаха доста по-дисциплинирани. Разбира се, търговските вериги, магазините не могат да поставят служител на всеки клиент, който да ги направлява точно какво да правят в магазина. Но най-общо мога да кажа, че мерките се спазваха, те работеха и не случайно, докато работеха, отново повтарям, големите магазини, докато работеха, случаите на коронавирус паднаха над 10 пъти. Вътре в магазина е много трудно, сам казвате, да се контролира. Но аз за това ви казах в началото. Имаше служители, които на входа контролираха колко хора влизат и колко излизат. Още там може да става отсявката, за да няма струпвания вътре. Не сте ли съгласен? Да, това се случва. Сигурен сте? Няма никакво съмнение. Ако някой нарушава това правило, трябва да бъде глобен. Да, и да се подават сигнали не само в социалните мрежи, защото ние ги виждаме там сигнали. Тези сюжети. Аз не си ги измислям. Отличен опит го казвам. Да. И вие сигурно също сте виждали подобни снимки в социалните мрежи с огромно струпване на хора. Сега идват празници, вероятно същото ще се случи. Много е вероятно. Въпросът е, че трябва да има контрол. Първо, за да има контрол и за да може хората да спазват тези мерки, те трябва да бъдат убедени, че мерките са добри. Аз нямам наблюдението, че комуникацията по отношение на убеждаването на хората какво поведение трябва да имат е много убедителна. Смятате ли, че има
привилегировани в сектора. Едни отварят, продължават да работят, а други ще бъдат затворени. Ами в момента, както виждаме заповедта, привилегировани ще бъдат малките. Без никакво обяснение. Защо 300 квадратни метра? Защо магазин, който е 300 квадратни метра, ще работи, а магазин, който е 301 квадратни метра, няма да работи? Какво ще се случи, ако големите магазини заградат една част от 300 квадрата и позволят потребителите да пазаруват само там? Това възможност ще... ли, между другото? Предвижда възможно ли се такава? Възможно се, да. Половината магазин да бъде отворен. Възможно е, спрямо тази заповед, която виждаме в момента, е напълно възможно. Някой и ще сега, се възползва ли според вас това? Логичният въпрос, самата заповед стимулира търговците да направят нещо подобно, защото всеки иска да продължи да работи. Единият вариант е хората да отидат в малките магазини, да се струпат и да започнат да си разпространяват вируса там. Другия вариант е големите по някакъв начин да се адаптират, да намалят площа, на която потребителите пазаруват и по този начин да все пак до някъде да се ограничи риска от струпването в малките магазини. Вижте каква вратичка може да се отвори наистина като възможност. Когато говорим за мерките, продължават да действат и така наречените зелени коридори за пазаруване. Според вас те смислени ли са? Има ли ефект от тях? Това не е широко разпространена мярка в Европа и света. България е по-скоро сред изключенията за зелените коридори. Нашето мнение беше, че те трябва да бъдат доброволни, т.е. да се апелира към хората, които са под 65 години, да не пазаруват в сутрешните часове, обичайното време, когато по-възрастните хора пазаруват, около 8.30-10.30. А след това връщате ли ги възрастните хора или те продължават и през целия ден да си пазаруват? Това е правилото. Знам, че всъщност, това правило. Ограничението, как се случва на практика, ми питам? На практика коридорът работи относително добре, защото той в момента, както е сутрин, е зеления коридор, той така до голяма степен е свързан с естествените навици на хората. Възрастните да пазаруват сутрин, по-младите да пазаруват в по-късните часове. Затова конкретно зеления коридор, дори в момента, както е задължителен, не предизвиква някакви притеснения. Ще продължим нашият разговор, но нека сега да включим и още една гледна точка в всичко, което се предприема от понеделник. Как ще се отрази затварянето на заведенията, на собствениците им и на персонала и каква е тяхната реакция? Стела Илиева сега на пряката ни линия, заедно с председателя на Българската асоциация на заведенията, Ричард Алибегов. Добро утро и на двама ви. Добро утро, Христи. Намираме се в едно от столичните заведения. Както знаете, заведението отвориха в началото на месеца и ето вече към края на месеца отново са затворени. Каква е реакцията им? Ще разберем сега от Ричард Алибегов, както и ти вече каза. Добро утро, казвам. Добро утро. В момента ситуацията е същата, каквато беше преди една година. Само че разликата е, че тогава влезахме от една много силна 2019 година. Бяхме по-подготвени. Сега влизаме в трети локдаун в нашия бранш. Това е абсолютно безпрецедентно. След много слаба година. Хората са на ръба, финанси няма. Знаете, отворихме преди 15 дена. Беше доста сложно отварянето, тъй като това е един много скъп начинание. Върнахме хората от провинцията, наднеха се квартири отново. Имахме така... Мислихме, че този път нашия бранш няма да се стигне до затваряне и сега сме на същата си ситуация. Проблемът с персонала, разбира се, е огромен и не знаем какво ще стане реално. Най-големият проблем, който имаме в момента, всъщност, че не сме сигурни, че това ще продължи 10 дена. Това е нещо, което властите и здравните власти трябва да намерят начин да гарантират на обществото. Как ще стане, не е ясно, тъй като сме убедени, че най-вероятно и този срок е поредният, който няма да бъде спазен. Другото, което е по всякакъв начин да бъдат гарантирани плащанията към бизнеса и към служителите. Ще успеете ли, тъй като вече разбрах, че някои от вашите служители не възнамеряват да се връщат, ще успеете ли да ги върнете сега на работа след тези 10 дни? Значи, пак казвам, първо никой не казва, че са 10 дни. Това, че някой каза 10 дни, нищо не значи. Ние толкова много срокове имахме в момента. Винаги се е стигало до 1, до 2, до 3 месеца. Ми не съм сигурен какво ще може да върнем в интерес на истината. Това се явява един от най-големите проблеми в нашия бранш, че даже и когато миналата седмица се пускаха обяви и с нашите колеги в провинцията говорихме абсолютно, хората не желаят повече да работят в този бранш, защото
той е крайно сигурен. Тук не става дума какво заплащане ще предложим ние, а кога ще можем да го плащаме. Инвестирахте голяма сума пари за отварянето на не само на вашите заведения, но и другите заведения във вашия бранш. Какво ще се случи сега с храната, с другите... Положението е толкова тежко в нашия сектор, че точно сега дали тези пари или едни други пари, просто проблемът е какво ще случи след тези 10 дни. Това е най-големият проблем. Какво ще случи с нощните заведения? Знаете, ние очаквахме на 1 април целия ни бранш да работи. Сега е така, че страшно много сектори са затворени. Недоволството е огромно. Надяваме се здравен ефект да има. Хубаво е, че този път нали, не падна цялата здравна тежест върху нас. Но като цяло ние се надявахме цялата работа да мине без каквито и бизнеси да спирате. Като хората бяха тръгнали да се връщат обратно, беше тръгнало колелото леко да се свърта. Хората видяха, че заведенията са безопасни, че се спазват всички мерки. Отново нямаме обяснение защо затварят нашия сектор. При положение аз мога да ви дам пример със себе си. За 15 дена имаме над 14 проверки. От РЕЗИ, от Агенция по храни, от инспекторат и община. Колкото знам от колегите в цялата. Какво показаха? Никакви нарушения. Има едно нарушение за изтекла здравна книжка. Тоест, даже спазвайки доста демотивиращо, спазвайки абсолютно всички противоепидемични мерки, клиентите самите бяха също възпитани и спазваха мерките. Тръгваха добре, разбрахме. Благодаря, Стела, за това включване. Секунда и за да завършим разговора и в студиото. Господин Матеев, мислите ли, че само 10 дни наистина ще бъдат тези ограничения? Нямам представа. Водите ли някакви разговори? Питат ли ви? Консултирате ли се с вас? Не, предполагам, че зависи от развитието на кризата. Във всички случаи се надявам следващата заповед да бъде значително по-адекватна и да се базира на реални анализи, които по някакъв начин отчитат развитието на кризата до сега и това, кои наистина са рисковите сектори. Няма как да не ви попитам, може ли се стигне до протести? Не мисля, че ритейл сектора би направил подобна стъпка. Има ли вече фалити? Фалити сред големите поне на мен не са ми известни. Много по-тежко поемат кризата компаниите, които са извън хранителния сектор, разбира се, особено в сферата на храните, обувките. Ами кризата се отразява наистина на сектора търговия и то не е малко. Благодаря ви за този разговор. Ще продължим да поддържаме връзка с вас и в хода на нещата да видим дали наистина тази мярка има някакъв икономически и здравен най-вече, добър здравен ефект. Той ще бъде негативен, както казах. Поне здравният да бъде положителен. На това се надяваме. Конкретно в добре. Сферата на магазините ще е отрицателен. Кратко прекъсване за реклама, уважаеми зрители. И след това професор Илко Гето вече в нашото студио с важни въпроси и отговори, свързани с ваксината. За ваксините, вакцинирането ще говорим в следващите минути. Тук е професор Илко Гетов, представител на България в Комитета по лекарствените продукти за хуманна медицина на Европейската агенция по лекарствата. Здравейте! Добро утро! Да започнем с новината от вчера. Днес отново се възобновява вакцинирането с AstraZeneca. Гарантирана ли е безопасността? Да, за пореден път Европейската агенция по лекарствата потвърди, че отношението полза-риск за ваксината на AstraZeneca и Оксфордския университет остава положително, като днешния ден ни предстои да вземем решение за промяна на продуктовата информация и добавяне на някои допълнителни детайли, бих казал, или акценти върху безопасността и предупрежденията. Говорите за листовката. Какво листовката ново ще и кратката характеристика. Какво ще се добави? Ами ще бъде добавено това, че са възможни появата на тромботични и тромбоцитопенични инциденти, тъй като на базата на направения анализ, на получената информация от държавите членки и трети страни, вчера Комитета по лекарствена безопасност заключи, че би трябвало да се промени информацията с цел да бъдат по-внимателни
лекарите, които поставят ваксината, и разбира се, пациентите да се наблюдават за известен период от време. Тоест, пациенти, които са предразположени, имат такива заболявания, да, би трябвало да си поставят AstraZeneca. Да. Всякакви кръвни заболявания, хематологични, коагулопати, тромбоцитопени и други подобни, би трябвало да се наблюдават. Също така, е много важно нещо трябва да отбележим, че тези инциденти в Европейския съюз са повече при по-млади хора до 55 годишна възраст и жени, което може да се обясни с това, че вакцинацията с вакцината на AstraZeneca в Европейския съюз беше повече сред по-младите хора. Знаете, че там имаше една информация в продуктовата листовка, че нямаме достатъчно данни за ефикасността на вакцината над 55 години. Да, докато в началото се говори, че трябва възрастните да се вакцинират. Точно така. Докато в Обединеното кралство е точно обратното. Там са повече вакцинираните с AstraZeneca и тази диспропорция между появата на тези инциденти при по-възрастни и при по-млади ни кара да бъдем много внимателни и да напишем тази информация. Какво още стана ясно от всички, колко бяха там 400 случая, които са с някакви оплаквания? Какво друго е общо между тях? Значи, общото е... Какво е изследвано? Какво е проверявано? Проверявани са всички данни, получени в така наречената база данни от Ravigilan за нежелани реакции от Европейския съюз и от трети страни по отношение на връзката с вакцинацията. Преобладават тези реакции, които са типични за вакцинирането, но има и такива по-редки, които горе-долу са с честота един случай на 1 милион вакцинирани. Но има ли някакво заболяване сред тези хора общо, което да предизвика такава реакция? Много трудно е да се докаже. Примерно, може тези хора да са се заразили с COVID веднага след вакцинацията. Може да са били заразени с COVID преди вакцинацията. И понеже самият вирус предизвиква такива осложнения, тромботични, тромбоцитопенични, има вече публикувана информация, че на 30-я ден след прекаран COVID 2,5% от пациентите развиват тромботични, а 3,7% тромбоцитопенични реакции. Всичко това ни кара да бъдем много внимателни, защото ваксината има своят ефект, има своята полза, но резултатите от реалната практика ние трябва да го прехвърлим в информацията. Но, професор Гетов, хората, които вече са се вакцинирали в България, не са никак малко и млади хора сред тях, жени сред тях. Може би някои от тях имат проблеми, които вие вече посочихте. Трябва ли да се притесняват? Не би следвало да се притесняват, защото в България няма такива засечени реакции. Това е първото нещо. Второто е, ако тази реакция не се е появила на 7-я до 14-я ден след първата игла, шансът е почти нулев да има подобна реакция след втората игла. И най-важното нещо е, че у нас честотата на поява на нежелани реакции по принцип за ваксините остава в рамките на предвидимото. Около 2 реакции на 1000 ваксинирани. Освен това, ние от началото на тази седмица вече ваксинираните преобладават пред прекаралите заболяването. Тоест ние започваме да трупаме този имунитет, за който става въпрос. Защо след първа игла, след първата доза с AstraZeneca, има хора, които не са изградили никакви антитела? Абсолютно е възможно. Първо, това зависи от индивидуалната имунна система и настройката и по отношение на създаването на имунитет. На второ място, след първа игла, около 14 до 28-я ден, средно 42% е вакциналната ефикасност и поради това се налага поставянето на втората доза. А може ли след втората доза отново да е същия резултат? Възможно е. Възможно е да има. Какъв процент е възможно? Ами, вакциналната ефикасност, която дава вакцината на AstraZeneca, около 60-60 и няколко процента. С напредването на времето този процент нараства. Но няма лекарствен продукт и вакцина, която да бъде 100%
100% ефикасна. Поради това трябва да продължим да спазваме мерките и след първата, и след втората ваксина до тогава, докато тоест, още тази голямо въпросително възниква. Тези, които все пак са защитени, не знаят за колко време ще са защитени, а пък тези, които са се вакцинирали, не знаят изобщо дали са защитени. Това е в процес на наблюдение. До тук знаем, че ваксините създават имунитет в рамките на 8 до 10 месеца, защото ние толкова време ги наблюдаваме. Ще продължим в рамките на следващите 2 години активно наблюдение на тези ваксини, на вакцинираните. Клиничните изпитвания продължават да текат. По ваше наблюдение, много ли са българите, специално, които след като са си поставили вече ваксина, дори и втора доза някой от тях, са се разболели? Според мен са изолирани случаи. А по-тежко ли прекарват вируса? Не, не бих казал. Точно обратното. Всички научни данни показват, че вакцинираните в много малък процент изкарват тежък COVID и почти не стигат до хоспитализация. Това е едната от задачите на ваксините. Да намалят напрежението и натиска върху системата на здравеопазване. Възможно ли е да си бил заразен с COVID-19, но да се окарал безсимптомно, да си сложиш ваксина и тя да активизира така вируса, че да го изкараш доста по-тежко? Възможно е и това. И това е възможно, като е възможно и да си изкарал вируса, да си сложиш ваксина и да получиш нежелана реакция. Всичко това в момента се наблюдава. Защо някой има ли вариант на вируса в момента, който вариант не може да се хване дори с PCR-тест? Това не мога да кажа. Излязаха някакви предварителни съобщения, че френски вариант, който аз все още не съм чувал детайлна информация за него, е много труден за улавяне и с PCR. На този етап в България, доколкото знам, няма от тези щамове, т.е. варианти. Питам ви, защото друг важен въпрос е: всички варианти на коронавируса ли са обхванати във ваксините, които се използват в момента? След като те се появяват нови и нови и нови, това означава ли нова и нова вакцинация, нова и нова доза? Сега, това, което можем да кажем, че за британския и бразилския щам ефикасността на разрешените за употреба ваксини е много висока. Те покриват и тези щамове. За южноафриканския щам имаме намаляване на вакциналната ефикасност, но за бъдещи щамове или по-скоро варианти, които ще се появят, никой не може да каже нищо конкретно, тъй като те не са изследвани. Има обаче един друг момент, че производителите продължават да работят и да надграждат своите продукти по отношение на нови щамове, нови варианти, които се появяват и тяхната вирулентност. Мислите ли, че хората получават достатъчно информация при да бъдат вакцинирани и лекарите могат да дадат достатъчно информация на пациентите? Аз мисля, че има достатъчно информация. Информация за ваксините, които са разрешени за употреба, е публикувана и на български език, включително и за новата ваксина на Янсен, т.е. на Джонсон и Джонсон. Така че всеки, който се интересува, може да получи достатъчно достоверна информация. Друг е вариант, друг е случая, в който гражданите се интересуват и четат информация, която не е удостоверен източник и съответно биват въвличани в една такава лавина от, да кажа, некоректна информация, най-меко. Да, трябва да получават адекватна и навременна и проверена информация. За това и ви каня да, вас и за което ви благодаря, че приехте отново нашата покана. Като казваме обаче, ето сега спряха вакцинирането, пак започва недостиг на ваксини и прочие. Да не стане така, че докато всички бъдат вакцинирани, първите вакцинирани отново трябва да бъдат. Тоест, в един магиосен кръг ли върви? Някога ще достигнем от тези 70%. Аз мисля, че ще достигнем 70% и това беше една от причините толкова бързо да се самосезира Европейската агенция и да разгледа всички случаи. Защото ако ние сега бяхме отложили решението си, за примерно за след 2 седмици, това означава отлагане на вакциналния имунитет и на програмата за вакциниране от август-септември за октомври-ноември. Да, но знаете веднага теорията на конспирацията. Разбира Никой не очаквал се, да. Нещо друго да се каже, след като има толкова произведени, толкова поръчени, толкова закупени вече ваксини. Най-голямият консуматор на ваксината на AstraZeneca, това е Индия. И в Индия те там имат собствено производство, откупили са лиценза,
Произвеждат го, няколко милиона ваксини са сложени и няма никакъв проблем с безопасността. Разберете, системата на лекарствена безопасност в Европейския съюз работи безупречно и това е причината ние да имаме информацията тогава, когато се появи и такава, каквато това ни е причината необходима. Това ли причината все още да няма нито от руските, нито от китайските ваксини в България? Разбира се, строгата регулация. Строгата регулация, ясните правила и разписаните процедури. Ще имаме ли някога българска ваксина? Много се надявам да имаме българска ваксина. Очаквам данните, очаквам резултатите от клиничните изпитвания с българската ваксина и тя съответно ще премине същата процедура за разрешаване. На финала на нашия разговор, защо този вариант на COVID-19 е по-смъртоносен? Защо се увеличиха смъртните случаи и се подмлади? Подмлади се, защото вируса непрекъснато мутира. Това е първата причина. А втората причина е, че хората не обръщат внимание на състоянието си и късно търсят лекарска помощ. И тук може би е момента да призова и зрителите, и всички, които се интересуват в момента, в който имате някакви симптоми, в момента, в който нещо ви притеснява, търсете медицинска помощ. Вируса е неподозиран със своята жестокост. Но и трябва да търсят връзка с вакцинирането. Да. И смъртните случаи. Да. Добре, благодаря ви за този разговор. След малко оставаме темата за организацията на изборите от гледна точка на районните избирателни комисии и забележките, които имате, така че останете с нас. Денят започва в петък. Гледайте. Рязко увеличаване на заболеваемостта. До кога ще издържи системата? Наживо след поредното свлачище в Искърското дефиле. Проходим ли е проблемният участък? Отново тонове боклуци задръстват река, наживо от брега на Места, край Елешница. Кой софийски площад ще носи името на доктор Желю Желев? От Централната избирателна комисия показаха образеца на бюлетината, с която ще гласуваме на 4 април. Представени бяха и устройствата за машинно гласуване. Ясно е как ще изглеждат протоколите. Но всъщност всичко ли е ясно, особено що се отнася до организацията и в районните избирателни комисии. За това ще говорим в следващите минути с Майя Георгиева, председател на 24-ти РИК София. Здравейте! Майя Георгиева, здравейте! Да. Да започнем именно с протоколите за вас. Те са много важни, разбира се. Какво ви притеснява в тях? На територията на 24-ти изборен район, София, има 486 секции, стандартни, т.е. извън служебните и подвижните. Всички те са с избиратели над 300 човека, което означава, че навсякъде ще се гласува и с машини. Тоест всички наши СИКове, секционни избирателни комисии, ще се сблъскат с така нареченият хартиено-машинен протокол, който за различните райони ще бъде с различна дължина, но долу-горе около 20 страници. Това, което носите, е образец, да, така ли? Да, това е образец. Мога да ви покажа. Да, малко ще варира в зависимост от броя на мандатите за всеки район. Нали, съответно, полетата за преференциите ще бъдат по-къси или по-дълги. Но това е протокола. Нашият опит от предишни избори, в които сме участвали, показва, че този тип протокол е труден и се допускат много грешки. Приблизително 8 от 10 секционни избирателни комисии правят грешки в този протокол. Защо? Кое е толкова сложно? Вижте, първо този протокол, който сега е гласуван и е приет, в него е обърнат реда в някои точки на попълване. Тоест, първо ще се попълни по-задна точка, след което трябва да се върнат към по-горна точка и това е за пръв път. СИКовете ще се сблъскат с такова преподреждане и обръщане на реда. Освен това, навсякъде ще трябва да се отчитат
съответните гласове, действителни, недействителни по партии и така нататък, от хартия и от машинното гласуване. И тук се допускат грешки, заради това 25-ти РИК излезе с предложение до ЦИК максимално да се опрости този протокол. Как? Какво трябва да се направи? Или да отпадне, или значи, да се пренареди? Първо има точки, които трябва да отпаднат, защото информацията в тях се повтаря. Да кажем, в една от предните точки същата тая информация е изнесена в нова отделна точка, която я прави съвсем излишна, но допуска, нали, грешки и след това необходимост от корекция, ако те неправилно попълнят. След това самото структуриране на протокола е неясно. И това, което предложи 25-ти РИК и двата столични РИКа веднага, още на другия ден, подкрепихме и приветствахме тази идея, е да се структурира при пълно спазване на закона, при абсолютно същите данни в двата протокола, просто да се структурира по друг начин, така че на СИК-овете да е ясно какво и къде да попълни. А ако има повече обучение, повече разяснителна кампания на членовете на СИК-ове, няма ли да се подобрят нещата? За съжаление, сега в тази COVID обстановка ние няма да можем да проведем нормално обучение. Как ще се проведе то? За сега ЦИК все още не е излязъл с решение, няма обучителни материали, ние не можем да проведем присъствено обучение и най-много ни притеснява факта, че СИК-овете няма да бъдат запознати отблизо с машините. Тоест, те ще имат кратък досег в предизборния ден, тоест на трети, когато представител на Сиела Норма ще им покаже как се пуска, пуска се тест протокол и това ще бъде. Предишни години сме ставали свидетели как, включително и в самия изборен ден, много от членовете се отказват, членовете на СИК-ове отказват да отидат. Сега при тази епидемична обстановка, ако това се повтори, какво означава? Как ще се организира изборния ден? Вижте, ние очакваме и сега същото. Защото хората се страхуват и макар, че са имунизирани и направихме всичко възможно да се имунизират, но хората се страхуват. И още нещо важно и с това трябва да приключим. Колко членовете на СИК-ове ще трябва да представят на РИК протокол? Заструпването на хората. Трима члена от три различни политически сили, което означава, че ние очакваме някъде около 1500 човека, грубо, да дойдат при нас и да предадат протокол. Това добре ли в тази пандемична обстановка? Не е добре, но просто не може нищо друго да се направи. Добре, благодаря ви за това разяснение. В крайна сметка очакваме отговорите и от ЦИК на тези въпроси, които вие поставихте. Да. Търсихме ги за коментар още в днешното ни предаване. Очакваме следващите дни все пак да получим, за да видим как ще се организират нещата. Благодаря ви. Да. А сега към още един сюжет, който следим в новините. Аз в малко изследвам и разговор по темата. Знаете, поредна скална маса се срути в Искърското дефиле в района на Елисейна. Движението първоначално беше ограничено и в двете посоки, а по-късно през деня алпинисти и разчистиха участъка. Каква е ситуацията в момента там и безопасно ли е вече, ще ни каже Софи Цветкова. Добро утро, Софи! Добро утро! Ето можете да видите тук зад мен. Предната нощ се е срутила скалната маса по пътя Своге-Ребърково в района на село Елисейна. Вчера алпинисти дойдоха и направиха оценка на обекта, разчистиха по-опасните паднали парчета, а след това и останалите и обезопасиха мястото. Очаква се днес също след 9 сутринта те да дойдат и да продължат с обезопасяването на участъка. Сега тук до мен е кмета на село Елисейна, Валентин Илиев. Добро утро! Добро утро! Колко добро често... на вашите зрители! Колко често се случват подобни инциденти тук в района? Последните 2-3 години зачестиха. Както виждате, в интервал на 2-3 месеца станаха 2-3 свлачища. И то не малки. С по-малките бехме свикнали, но
тези вече създават по-голем проблем и затрудняват движението ни. Всъщност, можем ли да кажем, че сега тук мястото е обезопасено? Виждаме мрежи са сложени, обезопасителни? За момента да, но не е достатъчно. Би трябвало да се тези надвиснали скали да се някакъв, по някакъв начин да бъдат обезопасени по друг начин. Какви допълнителни превенции са необходими? Ами аз не мога да ви кажа. Това би трябвало да кажат специалистите. Има геолози, има хора, които могат да кажат как трябва да стане, защото тая вода, която извира от тези скали, са потенциално свлачище. Да, ние виждаме тук и вчера, и днес с екипа. Наистина много вода има тук. Когато се получи такова свлачище, вие оставате ли блокирани? Има ли откъде другаде да минете? Ами напълно блокирани не, защото пътя е двупосочен. Значи ако тук стане свлачището, можем да отидем от другата страна, но не е комфортно. Значи има села, които от едната страна община своди, от другата община Мездра. Сега, ние се снабдяваме от община Мездра. Сега, ако стане свлачището между община Мездра и населеното място, няма как. Училището е в съседното село Зверино за извозване на децата. Хората за работа пътуват. Не е комфортно на хората и не е удобно. А и не само на хората в тези села. Всички, които пътуват по този участък Ребърково, Нови Искър, са затруднени. Добре, благодаря ви. Както виждате, в момента движението тук е пуснато. Повтарям, очаква се отново алпинисти да дойдат и да обезопасяват участъка. Това е от колеги. Благодаря ти, Софи. В отговор на твоя въпрос чухме от кмета, че трябва специалистите да си дадат мнението, защо така се случват нещата, особено последъка често. Да, такъв специалист вече имаме в нашето студио. Тук е професор Стефчо Стойнов от Минно-геоложкия университет. Здравейте! Здравейте и добро утро на вашите зрители! На какво се дължи, като чрез зачестилите случаи, на падане на такава скална маса? Само да. От метеорологичните обстановки? Първо трябва да кажа и да направя едно уточнение. Не, че е толкова безкрайно важно, но е хубаво да се знае, че ето и вашата колежка използва термина свлачище. Да направим тук разликата свлачище и срутище. Да, нали така? Много е добре, важно, нека защото да това са различни процеси. Те са с различна динамика, с различен механизъм на развитие. По различен начин се подхожда в проучването, изследването, проектирането и укрепването на тези процеси. И ако свлачищата имат една по-голяма гражданственост, и затова може би термина по-често се използва, срутищата са едно явление, при което ние наблюдаваме откъсване на отделни или група скални късове, които падат в основата на откоса. Разликата, още веднъж казвам, не е толкова важна терминологията, а в механизма, защото ако при свлачищата ние имаме един предварителен подготвителен етап, който може да бъде с различна дължина, продължителност, ние можем да предвидим тези процеси, извършваме мониторинг на голям брой от свлачищата. Разбира се, те са и много повече в България, засегнали са много повече територии. Срутищата са едно явление, което е внезапно. Тази внезапност води до една по-голяма сериозност по отношение на опасността на този процес. И в този смисъл подходът при изследването, при проучването на срутищата е по-различен. Да, в последните няколко години се наблюдава по-скоро една по-голяма интензификация и може би повече увеличение на обхвата на скалните маси, които се срутват. Елисейна и примерите, които дадахте, са, така да се каже, може би капката, която преля и която така направи по-видим този процес. Но ако се върнем малко по-назад, ние ще видим и, че все още примерно пътя за Рилския манастир е затворен вече няколко месеца. Магистрала Струма, пътя за Предела. Вече втора година е само с едно платно пътя между Смолян и Родозем. Просто в последните няколко години се увеличава обхвата на тези процеси. Защо? Може ли нещо да се направи в укрепването? Нещо, което и сега попита София и наистина е важно да се каже. Може ли да има някаква гаранция за укрепване? Виждали сме тези мрежи, каква работа върши тези мрежи? Несъмнено може да се направи. В този аспект трябва да кажем, че срутищата засягат основно инфраструктурата.
Много малко са случаите, както град Провадия, където населени места са засегнати от тези процеси. И в този аспект, така преди няколко месеца, ръководството на Агенция Пътна инфраструктура събра представители на различните научни звена, които се занимават с тези, изучаването на тези процеси. От Минно-геологски университет, Геологически институт на БАН, Университета за архитектура и строителство. И така сложи началото на една процедура по създаване на методика, създаване на принципи за изследване, за проучване, за оценка на риска. Има и така вече реакции осезаеми в тези няколко, 1-2 месеца, от както наблюдаваме тези процеси, бяха обходени от страна на агенцията много терени, много такива десетки километри, стотици километри пътна мрежа, републиканска пътна мрежа, бяха набелязани опасните участъци и те подлежат вече на конкретни проучвания, на детайлизиране, на изготвяне проекти за укрепване. Аз мисля, че... Как се укрепва едно такова голямо срутище? Едно такова голямо срутище започва с проучване. Много важно е да се направи структурата на масива, да се видят блоковете, размерите на тези блокове, кои и как могат да паднат. След което най-често, вие казвате, че тези мрежи не дават достатъчно... Не, аз попитах, защото особено като са големи скали... Да, за съжаление, те много често тези мрежи, които поставяме, се компрометират, но основното мероприятие при срутищата, при тези вертикални откоси си остават защитата с мрежи. Мрежи, които са високо якостни, които могат да издържат усилията и размерите на блоковете, които ще паднат. Затова казвам, се започва с проучване, което определя размера на тези блокове, за да можем ние да предприемем съответните мерки. Има и други методи. Изграждат се така наречените джобстени в основата на откосите. Изграждат се така наречените високо якостни, еластични, улавящи мрежи, каквито, примерно, ние имаме между двата тунела на автомагистрала Люлин. Мисълта ми е, че методиката, подходът е познат. Просто ние трябва по-методично да започнем да изучаваме тези процеси. Тръгнем към тяхното укрепване. Като казвате за проучването, то не трябва ли да започне още когато се изгражда дадено трасе? Дали оттам изобщо може да минава път или не? Защото след това всички тези укрепвания, за които вие говорите, може да излязат много скъпо. Това се прави. Тези изследвания и сега при строителството на автомагистрала Струма и при строителството отчасти на автомагистрала Хемус, тъй като тя не попада в такива зони, тези изследвания се правят предварително. Прави се оценка на устойчивостта на откосите, вземат се всички необходими мерки, които да доведат до стабилизиране и да не се получават тези срутични процеси. Ако се замислим, ние ще видим, че тези процеси в момента са свързани с по-старата републиканска пътна мрежа и Кресненското и по речета на Места и Струма. Това са стари пътища, в които са оформени тези откоси, а тези откоси се развият в един естествен процес. Природните фактори, като температура, валежи, влияят върху откосите, постепенно увеличават пукнатините в тях и отделни блокове или групи падат в условата. Споменахте Искърското дефиле, Кресненското дефиле. Чухме местни жители да казват, защо никога или рядко има проблем с железопътната мрежа, която минава оттам, а на пътя има проблем. Да, това е нещо, което наистина заслужава такъв въпрос. Факт е, че по железопътната мрежа не мога да кажа, че няма. Има такива срутища, но тя е по-стара. Изградена е така с много повече, вероятно, мероприятия по укрепване, по стабилизиране. След това железопътната мрежа е много по-малко като километри. Пътната мрежа е много по-голяма, обхваща много повече километри и затова е по-нормално при нея да наблюдаваме тези процеси. Иначе тези процеси ги има и при железопътната инфраструктура, но не са така явни, не са така обхватни, каквито наблюдаваме при републиканската пътна мрежа. Хората питат, защо пак се случва? Защо онзи ден или при месец или при няколко месеца правих укрепване, сега пак се случва? Има ли някаква гаранция, след като се направи укрепването на срутището, колко време там няма да има такива процеси? Ето за това започнах с това, че едно срутище трябва да започне с едно много хубаво проучване. Ако ние изясним причините, факторите, структурата на масива, то тогава техническите мероприятия се прилагат много по-лесно и те тогава са много по-ефективни. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и за уточнението между срутище и свлачище, защото някои зрители ни пишеха как всъщност ние грешим по изказа си. Да, това са корено различни неща, така че уточнението беше важно. Получи, да. Благодаря. Следват новините в 8. Веднага след това с заместник директора на Пирогов, професор Николай Габровски, ще говорим за ситуацията както в болницата, така и в страната. Останете с нас.
Здравейте отново, уважаеми зрители. Още за COVID-19 от здравна гледна точка. Този разговор следва сега с професор Николай Габровски, заместник директор на Пирогов. Здравейте, добро утро. Здравейте. Професор Габровски, питахме днес и питаме нашите зрители на Фейсбук страницата ни дали смятат, че всичко е под контрол, свързано с здравната криза и как се управлява тя. Мненията са по-скоро негативни. Вашият отговор какъв е? Няма представа с какви аргументи някой твърди, че не се справяме добре с кризата. Моето мнение е коренно противоположно. Аз смятам, че от самото и начало, преди малко повече от година, ние се справяме изключително разумно и добре с кризата. Факт е, че ние бяхме от страните с най-малко жертви миналата година и на практика бих казал дори, че нямахме истинска първа вълна. Въпреки, че знаете тогава колко много противоречия имаше около тези мерки, колко много, за съжаление, бих казал дори обидни думи и агресивно се подходи към хората, които взимаха решение, но именно благодарение на тях ние нямахме първа вълна и бяха спасени десетки хиляди животи, вероятно. След това, знаете, че въпреки всичко имахме един тежък ноември, много тежък ноември. За мен лично това беше първата истинска вълна. Това, което бяхме виждали от другите страни с хора, които чакат задъхани пред болници и искат да бъдат приети и които наистина се страхуват за живота си. Мисля, че тогава също се справихме добре, защото нещата бяха вкарани под контрол на време и нямаше хора, които наистина да не получат медицинска помощ. За щастие, имахме един светъл период около нова година, който беше резултат на адекватните мерки, които бяха взети. И сега отново назад, този път отново крачка назад. Назад, защото всички показатели показват, че заболяването се развива, въпреки нашето желание, въпреки, че доста хора преболедуваха, т.е. развихме някакъв имунитет. Защо се прави тогава тази крачка отново и връщаме ли се към ноември месец? Ами да, ние на практика се връщаме към ноември месец. Това, което се случва, аз мисля, че нашите граждани, всеки, който така се върне малко, какво се е случило в годината, вече има много ясна представа какъв е планът и как се случват нещата. На кой не се справя? Обществото като такова ли се измори да спазва мерки? Или здравната система толкова може за този момент? Това са възможностите. Ама те тук няма нищо общо. И едното и другото нямат нищо общо. Аз смятам, че обществото се справя чудесно през целия период. Прояви доста голям разум и търпение, което всъщност е най-важното, защото ние знаем, че контролът на епидемията е в на изолацията и във вакцинацията. Това са двата пъти. Тъй като вакцинацията в момента се забавя по независещи от нас причини, организацията вече е създадена, но няма вакцини, надяваме се скоро да има, остава другата мярка, която е изолацията. Тази мярка се доказа, че работи. Много е тежка, много е неприятна за абсолютно всички от нас, повярвайте ни. Никой не остава с удоволствие вкъщи, никой да бъде ограничен в възможността си да излиза, в възможността си да посещава било то събития културни, било то заведения. Уверявам ви, включително и лекарите. Но уви, това е единственото, което работи. Така че нашия проблем се казва COVID-19. Той няма друго име и до тук смятам, че се справяме добре. А не трябва ли тогава, ако продължим тази линия на разсъждение, просто наистина за някакъв период от време, 10 дни, например, но наистина да има тотален локдаун, е подобие на други страни, нам съседни също. В България мерките винаги са били относително либерални, дори в най-тежките периоди и това трябва да бъде отчитано. Разбира се, всяка страна търси своята стратегия. Тук няма начертан път, по който да вървим. От тук идва голямото и напрежение и несигурност. Край на края, ако бяхме казали, затваряме за половин година и всичко ще се оправи, най-вероятно хората щяха да стиснат зъби и да преминат през това. Уви, ние не можем да го кажем. Само преди една година ние не знаехме и имаше толкова малко информация за този вирус, толкова малко информация за неговата смъртност, начин на предаване. Много неща се научиха през този период. Знаете, че очаквахме лятото да изчезне. Уви, не изчезна. Мислихме, че зимния период ще бъде сравнително по-лек. Уви, не беше по-лек. Така че ние търсим през цялото време и нека някой така не се заблуждава, че някъде има една начертана карта и някой, видите ли, я крие. Просто ние се борим с нещо, което не е напълно познато и което изисква динамични мерки. Имаме ръст на заболяванията, взимаме мерки. Пада ръст на заболяването, мерките се намаляват и се връщаме към по-нормален живот. Но до кога може да вървим в този кръговрат? Защото нали, основната цел, една от основните цели беше да се даде време на здравната система да се подготви, нали така? Здравната система категорично е подготвена. Тя го доказа още на ноември месец, когато имаше много тежък наплив, когато за първи път наистина болниците бяха обсъдени от хора, чакащи да бъдат приети, защото имаше твърде много болни, идващи наведнъж. От началото на кризата се твърди, че цялата борба с изолацията, с дистанцията, с дисциплината, тя няма да ни излекува от този вирус, тя няма да помогне този вирус да изчезне. Но ще помогне ние да се разболяваме по-бавно. А това означава по-малко хора,
пред болниците, по-малко хора в болниците и съответно по-малко загинали от вируса, докато не се ваксинираме. Защото единствено ваксината ще даде този общ имунитет, който да спре разпространението на заболяването. Какво е положението сега в Пирогов специално? Ами в Пирогов положението по отношение на COVID е доста тежко, бих казал. Знаете, ние постепателно трябваше да бяха намалени броя легла, които бяха за COVID. Върнахме се към една почти нормална работа в началото на годината. Повярвайте ми, и ние, както много други, страдаме, защото за нас е нормално да работим нормално. Да лекуваме своите пациенти. Аз съм неврохирург, да лекувам своите неврохирургични пациенти, всички колеги от специалностите си да имат нормален ритъм. Бяхме започнали да се връщаме към този нормален ритъм. Уви, както и всеки предишен път, в рамките само на дни ескалацията е толкова бърза, че ние постепенно трябваше да отворим от 250 да стигнем до 400, 450 легла, се отваряме нови допълнителни легла. Колко още допълнителни можете? Ами имаше едно искане от касата, което беше за близо 80 легла допълнителни, но това би затруднило нормалната работа на Пирогов като спешна болница, което знаете, че не би било нито разумно, нито правилно, преди което ще се отвори по-малък брой легла, но ще бъде за сметка на детските легла предимно, тъй като, за съжаление, това, което наблюдаваме при тази вълна актуалната е, че има много болни деца. Ние никога не сме имали 11-12 деца налечени от COVID в Пирогов. Какво състояние са те? За щастие, те са в стабилно състояние, но не може да се каже, че по правило децата вървят по лек път понякога. Те имат доста по-тежко протичане и налагат доста интензивно наблюдение и грижи. Колко пациенти в момента лекувате от COVID? Колко от тях тежко състояние? Над 450, над 55-6 човека има, които са на практика в реанимационните отделения. Повечето от тях са интубирани, почти всички са интубирани. Защо този вирус някакси смъртността при него, новите варианти имам предвид, да се увеличи? Ами това е нещо, което е рано да се каже. Винаги смъртността трябва да бъде оценявана в един по-дълъг период, тъй като има пикове, спадове. Не винаги това е много лесно. Това, което прави впечатление за този нов щам, са като че ли две неща. Едното е, че категорично възрастта е по-млада на засягане. Може би 15-20 години ни средно са по-млади пациентите, които ние срещаме. Аз не мога да ви кажа защо, защото има две тези. Едната е, че той напада, атакува, че младите са неговата цел в по-голяма степен, но е възможно и друго нещо. Знаете, че хората, благодарение на тези тежки периоди, които имахме през зимата, станаха доста по-разумни, вече като че ли никой не успорва, че има вирус, защото знаете, че и през това минахме, и то само преди 6 месеца. По-разумните, така интелигентни хора си дадоха сметка, че трябва да бъдат предпазливи, независимо дали са отворени ресторанти и магазини, дали има мерки или не. И много хора над 50-60 години си останаха вкъщи, спазват мерките, независимо каква е официалната позиция в държавата. Същевременно младите имаше едно усещане, че са застраховани. Те не са заплашени. Това е заболяване, което не ги касае. Съвсем нормално на един нормален човек и да бъде с по-голямо желание да излиза, да се среща хора, да има с хора, да има социални контакти. И имам чувството, че при тях мерките бяха на доста по-ниско ниво. Вероятно разпространението между тях да се дължи на това, че при тях тези защитни механизми, които пазят нас останалите, при тях вече те не действат. И затова може би имаме повече млади. Казахте ваксинирането. Днес отново се възобновява то с AstraZeneca. Специално в Пирогов ще ваксинирате ли днес? Да. Днеска започваме. Мисли събота и неделя да има също така вакцинационни пунктове, които да работят в опит да се навакса тази седмица. Смятам, че тук всички лекари сме от една страна и всички трябва да се включим в този процес. Знаете, че е глобален недостиг на ваксини и той не зависи от нас. Може би трябва да се търсят, разбира се, причините за това, но аз ще ви върна пак година назад, когато нямаше, забележете, не високотехнологични ваксини, току-що открити, които ги търси цял свят, нямаше маски защитни. Така че да има дефицит в някаква степен е нормално. Тук трябва всички ние като общество да имаме предвид следното. Ние, дали един или друг човек ще се вакцинира само по себе си, е добре за него, но няма никакво значение за обществото. Ние трябва да постигнем един общ имунитет. Било то чрез вече хората, които са преболедули, но най-вече чрез вакциниране. Това ще бъде по-дълъг процес и ние се борим, според мен, за една по-нормална следваща есен. До тогава бъдете сигурни, ще трябва да проявяваме търпение. Ще има крачки по отношение на утежняване или отспускане на мерките. Ще трябва да реагираме спрямо конкретната ситуация, която имаме. Как се промени настроението сред хората с вакцинирането свързано? Говоря след последните
скандали, изнесени данни за някои от ваксините? Впечатленията ми от момента, в който се появиха ваксините, имаше в България, това е края на декември до сега, че в първоначално имаше една предпазливост, която до някъде беше разбираема. Става дума за нещо ново и все пак чисто механично човек трябва да се ободе с нещо, инжекция да си направи. Имаше един естествен негативизъм. Имаше така и една предпазливост след някои от колегите, особено дали ще успеем логистично да се справим, защото логистиката е много трудна на тези ваксини. Мисля, че и двата въпроса получиха своят ясен отговор няколко месеца по-късно. Да, хората искат да се ваксинират и да, лекарите в България ще ваксинират всеки, когато има наличните ваксини. Организацията за това е създадена, беше структурирана както в болнични заведения, така и при общо практикуващите лекари, за да могат те да бъдат една основна активна част в този процес. Така че ние, българските лекари, сме готови, ако дойдат ваксини, в най-кратки срокове да бъдат поставени. Да, но що се отнася до организацията, сигурно вие сте чули и критиките за това, че имаше опашки пред пунктовете, електронната система не заработи, джипитата чакат с часове пред терези и да получат някаква бройка ваксини. Да, имаше такова нещо и няма как да няма такова напрежение, когато ваксините са много малко. За мен лично оттам е основният проблем. Ние в противен случай не бихме почти никой от изброените от вас проблеми, не бихме го срещнали. Първо щеше да има за всички и никой нямаше да трябва да чака на опашка. Второ, хората в момента, ние в Пирогов се опитахме да правим записване с точен час. Изобщо не успяхме да създадем никакъв реален ред, поради проста причина, че хората или идват много по-рано в страх ваксините да не свършат и правят опашки. Има други, които пък закъсняват, т.е. не проявяват тази коректност към всички останали, идват с часове по-късно и претендират да влезат веднага. Имахме, за съжаление, фрапантни примери, включително и от избирателните комисии, които в момента ваксинираме. От 150 заявени по час хора, които да дойдат, да се явят 4 души. Забележете, 4. 1, 2, 3. 4. Какво от 150. Какво направите с другите ваксини, които бяха приготвени? Ние все пак, това е много важен въпрос, който ми задавате. И това е огромният проблем в логистиката. И това е една от причините. Първоначално, според мен, да беше много правилно и разумно да се създадат първо вакцинационни пунктове. В една такава ситуация, ние, разбира се, имаме вече изградена система, по която постъпателно се вадят ваксините. Ако има недостиг на пациенти, те се събират от различните кабинети. Имаме списъци, които са доста дълги, от които можем да повикаме хора, които почти незабавно да се явят за вакцинация, в резултат на което ние показваме изключително висока ефективност. Специално в Пирогов, аз смея да твърдя и в повечето пункта, и много ниски загуби на ваксини в този процес, защото трябва да се знае, че логистиката му и оборотното води до висок риск от загуба на дози. А загуба на дози вакцинационни в този тежък дефицит в момента, буквално бих казал, че би било гръхата. Сега, когато отново ще започнете да вакцинирате и с AstraZeneca, очаквате ли по-добра организация и от страна на хората, а и от вас, може ли да се създаде такава, че да не се случат тези неща, за които сега говорим? От наша страна организацията е създадена и аз там нямам никакви съмнения и притеснения. От страна на хората се съмнявам, че ще има някаква разлика, защото хората искат да се вакцинират, притеснени са. Знаете, че бяхме изпълнени с несигурност, ще дойдат ли ваксини, няма ли да дойдат, в какво количество ще дойдат, как ще бъдат разпределени. Това никой не го знае. Ден по ден и час по час, което внася огромно напрежение. Така че за мен лично почти всички проблеми, които вие изброихте, които ние имаме и включително създаващи напрежение и между колеги, са свързани с малкия брой ваксини, които достигнаха до България. Проблемът е глобален, но все пак компаниите, които са поели ангажимент, би трябвало и би следвало да го спазват. Факт е, че ние все още сме получили много по-малко от договореното и много по-малко от това, което вече трябваше да бъде получено до сега. Само с AstraZeneca ли вакцинирате в Пирогов? Не, не с всички ваксини. Вакцинираме. Най-вече, тъй като има дефицит, знаете, и в момента е по-малко количеството на Pfizer и Moderna, се правят предимно втората вакцинация, тъй като има запазени количества за хората, които вече са се явили един път. За всички от тях ще им бъде осигурена втора ваксина. Така че на практика вакцинираме в момента с всичко, но първа ваксина ще се прави с AstraZeneca. Да, защото имахме един зрителски въпрос. Спряха вакцинирането с AstraZeneca, но защо спряха с другите ваксини да се вакцинират хора през това време? Ами те другите бяха фактически още по-дефицитни. На AstraZeneca мисля, че е най-голямо доставеното количество ваксини. И фактически ние, ако има някакви дози, ние винаги трябва да планираме и втората. За да не се окаже някой, който е вакциниран с първа, че няма да успее в
предписаните срокове да получи своята ваксина и да развие пълния си имунитет. Тоест през това време няма и достатъчно другите ваксини. Това е отговора, не е, че се пазят за някои хора. Не, част от ваксините се пазят и те се пазят за хората, получили първа доза. За никой друг не се пази. Всичко се прави по абсолютно стори списъци. Абсолютно няма никакъв начин. И не е спирано система... вакцинирането през това време. Не е спирано. Списъците са абсолютно прозрачни. Знае се всеки ден кой как минава, може да се следи по този регистър. Всеки получава своите сертификати. Системата е изключително прозрачна. Професор Габаровски, още един зрителски въпрос. Защо според вас и вашето обяснение има практикуващи, общо практикуващи лекари и джипита, които в момента препоръчват да не се вакцинират хората? Ами това е един много голям проблем, който в началото бих казал, че тези гласовете на тези хора, които аз смятам все пак, че са единици, бяха много високи и се чуваха в обществото. Създаваха огромно напрежение и за нас като съсловие това беше изключително компрометиращо, бих казал. Защото, честно казвам, тези гласове не само, че не са представителна извадка, защото това са малко на брой хора, а второ аз съм категоричен, че колеги, които правят подобни твърдения, много сериозно могат да бъдат оспорени изобщо професионалните им качества. Но, както за съжаление често се случва в тези моменти на напрежение, се търсят именно такива гласове, гласове на контрапункт, да се търси едно противоречие в обществото. Мисля, че вече всеки разумен човек разбра, че тези ваксини са безопасни и че те са нашия шанс да излезем от тази криза. Едно изследване вчера беше оповестено, на мен ми направи впечатление, свързано с общо практикуващите лекари, че първо, естествено, при тях достигат много малко за сега дози и те връщат свои пациенти, което буди тяхното недоволство. И друго, че нямат реално избор каква ваксина да сложат на своите пациенти според тяхното здравословно състояние. Първо смятам, че всички връщат пациенти, не връщат само общо практикуващите и в пунктовете всеки от нас би искал наистина бързо да се вакцинираме. Аз съм малко против това разделение на лекарите, на общо практикуващи и не общо практикуващи. Ние всички сме лекари, всички имаме определени задължения както към своите лични практики, така и към обществото. И се надявам и смятам и съм убеден, че повечето от колегите са много ангажирани с това да ги спазват. Защо стигнаха по-малко ваксини? Пак ви казвам, твърде малко ваксини имаше. Съгласете се, че логистиката за разпределение на ваксините до 300 пункта е далеч по-лесно, отколкото разпределението на ваксините до 4300 души. Първо. Второ, логистиката на част от ваксините е изключително трудна. Съхранение при минус 80, при минус 20, до 2 часа от отварянето на флакона и размразяването трябва да започне апликацията. Някои от ваксините могат да се изгубят в рамките на същия ден и да не могат повече да бъдат използвани. Грубо казвам, те отиват в канала. Оставете колко струват и че отиват пари в канала. Но ние, хората, които искаме да се вакцинираме, на практика губим от подобно разхищение. За мен, че това не трябва да бъде допускано. Хората, които вече са работили с тези ваксини, си дават сметка, че това не е чак толкова лесно, колкото изглежда. И ако има опит с други ваксини, тук аналогията не може да бъде толкова лесна. Тази ваксина е друга и изисква по-сложна логистика. Затова и се предлагат тези ваксини, поне докато се натрупа опит, при които риска да бъдат загубени количества поради логистични причини е минимален. Надяваме се, че имате достатъчно информация и самите лекари вече и за всички ваксини, които давате на своите лекари. Нека да завършим с нещо хубаво обаче. Един случай в Пирогов на едно момиче на 16 години. Разкажете ни за това. Ами аз какво да ви кажа? То е наистина една история с хубав завършек. За едно момиче, което с COVID в друго лечебно заведение беше достигнало до сатурация 30 на кислород, което мисля, че не е необходимо да сте лекар, за да знаете, че болните постъпват, когато падне под 85-80 сатурация, те вече имат проблем с дишането и трябва да постъпват в болница. Детето беше с сатурация достигнала до 30, когато го преведоха при нас. За щастие нашите колеги от детска реанимация в продължение на 3 месеца се бориха за живота му, близо 4. И както винаги е най-така хубавата част в нашата професия, това дете вече изписано, здраво, на крака, в добро състояние. Това е един пример, че нещата няма така застраховка, нали? Но че има винаги място за оптимизъм, така че аз в тази криза отново бих казал, до тук се справяме много добре, аз оставам оптимист, трябва просто да издържим, да ни издържат нервите. И не само нервите, е натиска от икономическа гледна точка, защото сега с въвеждането на тези мерки, знаете недоволството. Да, съгласен съм, но все пак мисля, че винаги сме си обединявали около степенуване на ценностите, което е ясно. Естествено, че трябва икономическите параметри да бъдат следени. Всичко възможно ще бъде правено и в тази посока, но степенуването изисква здравето да бъде на първо място.
Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви от името на пациентите, на които помагахте през последните месеци, на които ще продължавате да помагате и се надявам, че скоро всички заедно ще се поздравим с по-добри резултати. Благодаря ви. И сега, като се говорихме и с вас за вакцинирането, ще отидем в Александровска болница. Там е Стела Илиева, за да видим как върви организацията. Има ли желаещи вече да се вакцинират рано сутринта? Стела, здравей! Добро утро, Хриси. Ние се намираме пред Александровска болница, както ти вече каза. Имунизирането ще започне след 8.30, след малко точно. Повече за самата организация ще разберем сега от доктор Момчил Керамечиев. Добро утро. Добро утро на зрителите на БНТ. Значи от днес започва отново вакцинирането по портал електронният, който беше спрян преди известно време поради случая с AstraZeneca. В момента това нещо е възстановено от днес, като е разрешено от Европейската комисия използването на ваксината като безопасна. Днес призоваваме хората, които не са дошли до този момент от спирането на портала, а са имали часове за конкретно за ваксината AstraZeneca, понеже други ваксини в момента през портала все още нямаме, да заповядат днес да се вакцинират. Също така и тези, които от днес им започва редовната ревакцинация за AstraZeneca. Така че дейността в момента от днес е възстановена и да заповядат хората. А хора, които сега в момента трябва да се вакцинират, но са вакцинирани с друг вид от ваксините, те ще могат ли да бъдат вакцинирани, нищо че с друга ваксина? Тези, които са получили първа доза Pfizer или Moderna, за тях са осигурени ваксини за ревакцинация и си тече ревакцинацията по списък. А това е главно. Първа линия, медицински персонал, учители, също така тече още ваксинацията на хората, които ще организират изборите, това са приоритетните звена, които се вакцинират в момента. И ревакцинират, естествено. Има ли хора, които ще бъдат връщани по една или друга причина? Ами може би днеска само тези, които искат първа доза AstraZeneca без записване, може би. Доколкото ми е известно, ще вакцинираме тези през електронния портал плюс ревакцинацията за Astra. Доколко часа ще работи пункта? Реално работим до 5, но към 4 часа спираме регистрацията, защото наплива е голям и когато има много струпани хора тук, екипите стоят до 8 до 9 часа, преумората е всеки ден и това се натрупва. Събота и неделя ще работи ли пункта? Това не мога да кажа. Каква е организацията на хората, които... Има ли такива, които също ще бъдат с някакви предимства днес или не? Тези, които са били записани в предишните дни и не е бил осъществен техния час през електронната система. Плюс тези, които са си за редовната ревакцинация. Благодаря ви. Чухте каква ще бъде организацията тук в Александровска болница. А иначе всички, които имат желание да се запишат по електронен път отново, това ще бъде възможно след 20 март. От 20 март. Това е тук. Благодаря ти, Стела. Да кажем отново, е създадена организация, но имайте и търпение. В крайна сметка, може би днес доста хора наистина отново ще се наредят на опашки за ваксина, така че изчакайте своя ред и разбира се, не подвеждайте лекарите. Ако сте казали, че ще отидете за вакцинация, отидете. Кратко прекъсване, останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Сега към нещо, което вече ви разказахме в новините. Наши зрители сигнализираха за тонове боклуци по поречето на река Места. Буйните води на реката и нейните притоци са донесли много отпадъци, а местните власти са безсилни сами да се справят с проблема. Антонина Сиколинска сега включваме от мястото с още информация. Здравей, Тони!
Добро утро, Христи, казвам на теб и на нашите зрители от брега на река Места при разложкото село Елешница. Веднага ви показваме как изглежда реката тук тази сутрин, като уточнявам, че това не е съвсем най-критичният участък по нейното поречие. Още вчера, когато получихме снимки от наши зрители с колегата оператор Методи Стоилков, се разходихме тук, минахме доста километри по поречието на реката и се натъкнахме на наистина много-много боклуци, които ще ви покажем също след малко. Всяка година след проливните валежи започват наводненията, а след тях идват и боклуците. Всяка година в разложкото село Елешница се събира много боклук, но тази година проблемът е наистина по-сериозен. Кметът на селото, Сашо Мицин, е тук. Добро утро, господин Мицин. Добро утро на вас, на вашите зрители. Вие още вчера всъщност ни казахте, че наистина тази година са се събрали много, много повече боклуци, от кога те са тук. Наистина е така, да, много повече са от минали години, но пък и река Места беше доста по-голяма като ниво. Около 3 метра се дигна нивото на реката. Преди около месец, януари месец всъщност, проливните валежи, които бяха. И от тогава, които на реката изглежда по този начин, с боклуците, които идват най-вече по поречието на река Черна Места. Тук от години страдате от този проблем. Идва боклук и от съседните общини, така както разговаряхме с общинския кмет господин Герчев. От боклукът от Банско, от Якоруда, от Белица се събира тук при вас? Да, за съжаление е така. В нашето землище се събира боклука от съседните общини и правим някакви опити за почистване, но се въртим в един овъргиосан кръг, защото при следващото пълноводие на река Места се получава абсолютно същата картинка. Тази година наистина нивото на реката се вдигна страшно много и всички нерегламентирани сметища около поречието и всъщност се озоваха в водите на реката. Така има и повече боклуци. Тук в община Разлог и около село Елешница всъщност се наблюдава през последните години по-малко незаконни сметища около реките. Как се справяте с тях? Значи аз мога да твърда, че в землището на село Елешница незаконни сметища в реките няма. Имахме едно-две, които ги почистихме и осигурихме на жителите на Елешница специален контейнер от общинското предприятие за отпадъците, което функционира в село Баня, така че в последните години се наблюдава една тенденция към намаляване и да не кажа, че го въобще няма нерегламентираните сметища. От началото на януари боклуците са тук по поречието на Струма. Кога се очаква да започне разчистването им, господин Ми? Ами, нека да позволят малко условията. Все още е много студено. Така, нивото на реката след пролетното стъготопене да намали и ще почнем малко по малко да почистваме, защото просто това е безумие в момента. Тук при нас тази сутрин е Яни, една дама от Елешница. Тя има така доста сериозна позиция относно екокризата, която застрашава реките в България като цяло. Добро утро, Ани. Добро утро. Така, ти как реагира, като видя толкова много боклук съвсем близо до селото във водите на реката? Ими, виждам, че земята вече се задушава. За мене земята е жива и тя се гневи. Наводнения, земетресения. Тя е по-силна от нас човеците и може да ни наказва по много пътища. Затова трябва да научим нейния език, да спазваме нейните закони, за да можем да живеем по-дълго. Земята е нашата обща майка и ние трябва да се грижиме за нея като за жив човек. Нали, тя нас всичките ни храни. Търпи ни, докато не се измори и започва да ни наказва. Си се включва в десетки доброволни акции тук по почистването на различни сметища, най-вече по коритото на река Места. Ще се включиш ли тази година в така? Да, разбира се. За мен чистотата е много важна. Както нали, за природата, така и всяка вид чистота. За мен е много важно сега да погрижим така природата, нали, за да не се задъхва земята. Защото тя наистина се нали, надига и ни наказва. В съседната община Белица проблемът е същия. Река Места, нейното корито изглежда по същия начин. Общинският кмет Радослав Ревански ни каза вчера, че ако времето позволява още следващата седмица, там ще започне масово почистване на реката, като в нея ще се включат всички работещи в общинската администрация в община Белица и по-малките населени места. Господин Мицин, тук да припомним, миналата година също имахте много сериозен проблем по поречието на река Места, само че не беше в този участък, а малко
малко по-надолу. Да, сериозен проблем имаше с един страничен канал, който пак едно такова пълноводие на река Места беше задръстило с най-вече пластмасови бутилки, чантички. Просто невъобразимо какво може да се види там в този канал. Изчистихме тонове буколко тогава с помощта на техника от община Разок и около 30-40 доброволци, на които благодаря от село Елвишница, които помогнаха също много, защото трябва си и ръчна работа. Така, всяка година тук се налага масово и голямо чистене да се прави на реката около Елешница. И все пак в основата на тези буклуци са хората. Те просто са изхвърлени от нас. Абсолютно. Да, ако не се промени съзнанието на хората и продължим по същия начин, ще го виждаме това пак и пак и пак. Нужни ли са по-сериозни санкции, господин Митин? Разбира се, че са нужни санкции. Както и от моя страна бяха налагани такива, това до някъде е решение на въпроса. Добре, благодаря ви много за това участие. Показахме ви как изглежда река Места. Надяваме се, че тук скоро ще бъде почистено и че повече този проблем няма да се повтаря. Ние се надяваме изобщо дори да не се замърсява повече това пространство. Тони, за да не става дума за това кой, как и кога ще почистим. Ще продължим, разбира се, да следим и този сюжет. А сега към нещо друго, което зарадва мнозина и столичани и гости на града. Пространството между сградата на Народното събрание, улица Московска, Княжеския дворец и площад Александър I Батенберг. Вече ще се казва площад доктор Желю Желев. Това реши Столичният общински съвет. За президента Желев ще говорим в следващите минути в студиото с водещата Мира Добрева. Добро утро! Добро здравей! Утро. В разговора ще включим и Димитър Луджев. Надявам се, че се чуваме добре. Господин Луджев, добро утро. Да, добро утро. Мисля, че се чуваме, да. Да, чуваме се и се виждаме вече добре с вас. Като за начало, това ли е най-доброто място, което можеше да бъде избрано в София, да носи името на доктор Желев? Да. Първо да кажа, че прави чест на Софийската община, на общинските съветници, че взеха това решение. Крайно време беше. Просто от години така ние хората, които сме основали СДС, които сме в първия координационен съвет на СДС, предлагахме, настоявахме. И сега сме много, да разбира се, щастливи и благодарим за това, че най-после Желев получи едно достойно така признание, една достойна памет. Мястото е много добро. Това е център на София, свързане с така неговата дейност, свързане с въобще с началото на нашата революция, на нашия преход. Така че действително е. Сега мисля, че следващата стъпка трябва да бъде направен един паметник, един бюст паметник на Желев на това място. Това ще бъде много важно, да. Смятате ли, че в момента се прави достатъчно така, че и младото поколение и софиянци да знаят всичко това, което е направил доктор Желев за България? Ами, мисля, че малко се позагуби във времето паметта за доктор Желев. Той по принцип като така човек свързан с и не са просто свързан, един от водачите на демократични промени в страната, беше предмет на доста така критично отношение от страна на една част от българския народ. Но мисля, че ние специално, кажем, аз направих каквото можех в моите книги, които написах, за революцията в България, за прехода в България, да така оставя неговия образ. Много места, разбира се, в много други произведения го има, има го, виждам вече и в филми, и документални филми, но няма да е зле не само за доктор Желев, въобще за всички тези неща, които се случиха, за тези огромни промени, които се случиха в България през тези години, по-често да се напомня на българите. Тъй като, какво да ви кажа, има една доста неприятна тенденция в нашия обществен живот. Много се как да кажа
дава глас на едни такива конспиративни фалшификации, някакви разсъждения с късна дата за това, с какво се е случило. Така че трябва действително да се припомня какво беше, кой беше доктор Желев. Точно за това поставяме този разговор и след малко ще говорим и за документален филм, който наистина разкрива доктор Желев в неговата и пълнота като човек и президент. За това ви благодаря много и за това включване и анализ, който направихте. Ще продължим с още нещо. По думите на писателя Димитър Бочев, площадът ще бъде мястото, където хората да си спомнят за благородното дело на доктор Желев. Та ето още какво сподели той пред нашата камера. Как се стигна до това площадът зад вас да носи името на доктор Желю Желев? Стигна се по един много естествен в моите очи път. Чрез инициативата подеха негови съветници, негови сътрудници, приятели. И това е един колкото закъснял все таки своевременен жест. И аз искам тук да изкажа и моята дълбока благодарност на настоящата община, защото без нейния личен принос нямаше да има нито площад Желю Желев, нито паметник Георги Марков. Щеше да има безпаметност. Какво е значението за този площад за всеки един човек, който ще мине през него в следващите години? Значението на този площад е значението, което доктор Желев има за нашата демокрация, за нашето очовечаване, за приобщаването ни към външния свят. Доктор Желев беше човек, който като неговия приятел Асен Игнатов отказа да разменя вътрешните си ценности срещу външни ценности. Той намери куража и мъдростта да живее честно в едни безчестни времена. Радвам се, че доктор Желев имаше приемник като Петър Стоянов, който финализира неговите усилия за приобщаването ни към евроатлантическата общност. Това беше и мечтата на доктор Желев. Доктор Желев е един себесъздал се човек, без ментори и менторства, без покровители и покровителства, със собствени усилия. И така продължаваме разговора в студиото с Мира Добрева. Отново здравей, Мира. Какъв беше доктор Желев? Какъв го помниш ти, защото направи филм за него преди години? Ако мога да си послужа с думите, които току-що свършиха, един самосъздал се човек, заради което търпеше толкова много критики, защото беше толкова извън щампата на президентската институция, толкова извън клишето, че много хора и до ден днешен не могат да го приемат и го обижда дори заради външните му качества, което е толкова непростимо. Ако пък мога да продължа думите на господин Луджев, когато включихме в началото на този разговор, който каза, че като че ли се е позагубила малко историята в наши дни. На мен ми се струва, че не е точно така, защото всички времена се славят с едно, че съвременниците им си мислят, че всичко започва от днес. Не е така. Всички тези документални филми и спомени за доктор Желев и Мария в случая, за филма, който ще стане за който ще стане дума след малко, ние се опитваме да напомнем непрекъснато, че нищо не започва от днес и че знаците на историята не бива да се погубват и да се оставят под килима, защото там могат да бъдат само стъпкани. Когато ги стъпчем, а когато стъпим на тях, можем да вървим по-нагоре в демокрацията, към която всъщност се стремим и която беше толкова дълга като преход, но началото беше поставено тогава и ние не можем да забравим това. Не можем да обиждаме тези хора. Аз под поста, който написах в Фейсбук, обявявайки филма, който БНТ излъчи във връзка с площада, който носи името на доктор Желев, бях учудена да видя колко много упреци има срещу един човек, дори от хора, които може би дори не искат да го опознаят от човешката му гледна точка. Искаш ли да видим първият отказ от филма, наистина, за да видим какъв беше той там? Нека да видим. Фашизма и комунизма са едноутробни братя-близнаци. Но не еднояични. Комунизма е по-пълния, по
завършен и съвършен тоталитарен режим. Затова той е избил много повече хора от фашизма. Фашизма е написан в книгата, в тази къща, която ти си снимала в село Грозден. Какво помниш от това посещение, което видяхме и сега? Снимахме ние, защото бяхме Жоро Торнев и Емил Спахийски. Съвсем ненадеяно тръгнали бяхме за други снимки, когато доктор Желев в крайна сметка прие поканата ми за интервю, която бях отправила няколко дни по-рано при една среща с него. Изумителна среща, защото също беше толкова извън очакването ми да видиш президента на България, първия демократично избран президент на България. Тя самата дума носи смисъл и пиедестал, който ти не очакваш да е толкова обикновен всъщност. А всъщност, точно тази обикновеност и човечност ме порази тогава. Те бяха облечени с дрехите от... в който човек би стоял в вилата си всъщност. С близки хора. С близки хора. Спомням си, че доктор Желев беше с един анцук и той каза, мислиш, че случайно съм сложил този анцук? И аз казвам, не знам, пояснете. Той каза, това е анцука, който ми подари националния отбор по футбол през 1994 година. И аз много внимавам да не го скъсам и си го нося за специални случаи, каза той. А Мария, Бог да я прости, беше с една престилка. Беше просто така, както би стояла, ако нямаше медии. Това са толкова ме възхитиха в човечността си. Готвихме, правихме си салата, пихме сунгуларска ракия. Мария беше направила една невероятна разядка от орехи и ми каза, сега друго може да не опиташ на масата, но трябва да опиташ тази разядка. Аз бях толкова гладна. Бяхме пътували до селото доста дълго време и се нахвърлих върху тази разядка, от която беше останал парченце от орех и си счупих зъб, защото си хапнах добре. Тя беше доста натурална, какъвто беше и нейния натурал. Всъщност тя не искаше да влиза в клишето първа дама, което и принадлежеше в крайна сметка. Първите тъпки, така също заговорихме и този наш разговор и ще го продължим. Нека да видим и другия отказ, който си ни приготвила. Да не ви заболи ръката. Кой като е ракия, като държа ракия, не може боли да. Ръката. На грозденската кръгла маса, с сунгуларска ракия и президентска салата, на здраве. Така се случи. На здраве. На здраве. За здравето на всички. Малко хора са го виждали в тази светлина. Ти си се докоснала и до този момент. Можеш ли да кажеш от твоя гледна точка, къде се припокриваше човека Желю Желев и президента Желю Желев? В цялото му поведение, всъщност, във всичките му разговори, защото независимо дали белехме домати, разговора пак отиваше до политиката. Дали си казвахме на здраве, дали го болеше ръката, защото го беше охапало куче, непосредствено преди да отидем. Казвам ти, абсолютно непосредствена и всъщност истински човешка среща. Той пак говореше за болката, не само в ръката, ами може би за болката и разочарованието от последвалите процеси след кръглата маса. Макар, че той напротив, искаше да избяга от това, аз съм разочарован, демокрацията не успя. Оценен ли беше при живе? Как го усещаше ти тогава в тези разговори? Той знаеше, че е направил това, което трябва да бъде направено и за себе си беше удовлетворен. Сякаш Мария беше по-разочарованата, но тя и с личната болка, през която мина, междувременно, сякаш никога не можа да се оттърси от тази тъга и това се отрази и външно в поведението й. Иначе, дали той беше оценен, първо никой не е пророк в собствената си страна, още по-малко приживе. За съжаление. За съжаление, така нашите важното зрители... Важното е ние да помним от тук нататък. Ние да не забравяме. Ние да не забравяме знаците на историята, защото те са онези, благодарение на които ще вървим напред.
Видяха вече в ефира повторение на този филм тези дни. Унеси, които са пропуснали, да кажем, може да го видите на нашия сайт, сайта на БНТ, там е качен, така че те си заслужава, повярвайте ми, да го изгледате. Благодаря ти много, Мира, за този разговор. Останете с нас, защото за унеси от вас, по които обичат да пътуват, сега ще говорим за така наречените зелени паспорти, които вероятно ще влязат в сила, свързани с COVID-19. И така, решение за пътуващите. Знаете, Европейския съюз предлага така наречения зелен паспорт. Отново поставяме тази тема в предаването ни, предвид и предстоящите празници и летния туристически сезон. При какви правила ще пътуваме? По тази тема работи журналистът Ирина Цонева. Здравей, добро утро! Добро утро! Хубавото в предложението на Европейската комисия е, че тъй като, както се разбра, ваксините нито идват на време, нито може да бъде гарантирана следващата доставка. В началото се говореше, че в тези зелени паспорти ще могат да бъдат включвани само хора, които са ваксинирани. Слава Богу, Европейската комисия взе решение. Те ще бъдат така много широко рекламирани в рамките на целия Европейски съюз. Пътниците, туристите да имат възможност в този зелен сертификат да покажат или удостоверение, че са преболедували болестта и имат антитела, или че съм с постава на ваксина, или пък имат отрицателен PCR-тест. Сега, както каза доцент Ангел Кунчев пред БНТ, от тук започват многото въпросителни. Първо, на кои фирми ще бъде разрешено да могат пътниците, които приедно са вакцинирани с техните ваксини, да пътуват? Защото все още има много неизвестни. Примерно, ще приемаме ли ние руски туристи, които са вакцинирани с руската ваксина? Веднага искам да обявя в ефир – да. Ако си спомняте, преди няколко дни премиера Бойко Борисов при една от обиколките си каза: България ще приема руски туристи, вакцинирани с руската ваксина, и то не само руски, всички други, които са вакцинирани с нея. Дали обаче така ще бъде в рамките на целия Европейски съюз, все още не се знае. Какъв ще бъде коефициентът, титъра на антитела, който ще се счита за достатъчен, за да може човек, който е преболедувал спокойно, да покаже този зелен сертификат? Много важен въпрос. И затова сега предлагам да видим едно много интересно интервю с професор Иво Угринова, което заснехме в лабораторията по вирусология на Пирогов, с отговора именно на тези въпроси. По колко различни методологии, професора, в момента в България се изследват антителата? По много. По много методологии. При всички случаи метода е ELISA, но апаратите са различни, мерните им единици са различни, крайният резултат е различен, поради което това, което мога да посъветвам нашите скъпи зрители, е да гледат референтните стойности. На всяко изследване се дава стойността от изследването и отстрани параметрите, които се казват референтни стойности. В тези параметри може да се види кое се приема за позитивен резултат, кое за негативен, кои са границите на нормалност. Това е едно мое изследване на мои антитела, направено в Пирогов на една от машините, които ние използваме за детекция на антитела. Какво виждаме тук? Това е моята стойност. 5,5 плюс позитивен резултат имам. Това са въпросните референтни стойности. Както се вижда, тук пише. Ако е по-малко от единица, катов, резултатът е негативен. Ако е равно или по-голямо от едно, означава, че е реактивен или че е позитивен. В случая моят тест е позитивен. Така, това обаче, тази 5,50, е едно много мъничко число. Мои колеги, например, си направиха така наречените количествени тестове за антитела и цифрите са някакви 100, 200, 300. Така, веднага вадиме следващ резултат. Направен също в Пирогов, на тази машина, която е зад мене, която дава специфични ИГГ-та към COVID-19, но всичките ИГГ-та, не само реактивни, ами всичките ИГГ-та, които разпознават вируса. Както виждате, тук стойността е 284, референтната стойност е над 22. Сега много моля да обърнете внимание на мерните единици. Тук става въпрос за условни единици, юниц пер милилитър. В други методики, други лаборатории имат други мерни единици, апарата им е с други мерни единици. Може да бъде микрограм на милилитър, грам на литър и така нататък.
И тогава числото отпред ще бъде друго. Затова някой казва, аз имам 1000 антитела, друг казва, аз имам 19. Сега, тук въпросът е много деликатен, защото, както знаете, Европейската комисия обсъжда какви точно стойности и какви точно параметри да се приемат така, щото хората, които имат антитела, да знаят в какви граници са защитени и в какви не. И кои граници ще бъдат реално включени в този зелен сертификат. Така, и ще се считат за достатъчно. Точно така. Европейските професионалисти, а това са наистина хора на много високо ниво, много добре запознати, които залагат на всичката научна информация в момента, налична, и те ще преценят и ще сложат някакви граници. Какво е моето мнение? Значи тук, окей, имаме едни референтни стойности и всичко, що е над тази референтна стойност, се смята за позитивно. Аз лично смятам, че трябва да има някакъв буфер, който да да означава известна несигурност и над този буфер всички хора да могат да влязат спокойно в този зелен сертификат. За да бъдем това, за да бъдем сигурни. Иначе... А всичките тези милилитри, различни варианти на измерване, няма ли да се приеме един вариант, който да е унифициран за целия Европейски съюз? Ами, би могло, но не вярвам да се случи, защото това означава да се убие конкуренцията. Това означава да се избере един производител с един апарат, да се сертифицира той. Тоест, тук вече говорим за нелоялна конкуренция, което европейската идеология не би допуснала. А да ви попитам, значи, как си представяте граничните власти да видят това нещо с тия стойности и да разберат какво пише на него? Или просто зеления сертификат ще се издава от медицински лица, които ще кажат да, това е достатъчно количество антитела? Много интелигентно зададен въпрос, който съдържа отговора. Не си представя митническите власти да прочетат тези числа с буквички отзад и да разберат. Смятам, че трябва, след като Европейската комисия се произнесе какви ще са тези стойности и какво ще се приема, вече със сигурност зеления сертификат трябва да бъде издаван от медицинско лице, това е категорично. Медицинските лица ще бъдат запознати с решенията на Европейската комисия и когато лицето получи този зелен сертификат, това ще означава, че то може да пътува, да прави там каквото му се полага да прави. Не е необходимо да има каквото и да е числово изражение вътре, защото то не говори на никого нищо. Кога ще влязат в сила обаче тези паспорти? Становището на Европейската комисия е много забавно. Around midsummer, което означава някъде към средата на лятото. Гърция обаче, нашата южна съседка, толкова предпочитана за туризъм, иска още от 1 май да влязат тези зелени сертификати. Аз като гледам колко са неизвестните, не знам това как ще стане, честно казано. И като знаем колко наши сънародници ще тръгнат за Гърция, те първа предстоят тези въпроси. И чакаме отговорите, разбира се. Благодаря ти, Ирина. Може и повече, разбира се, и по тази тема да видите на нашия сайт. А какво ще видите в 100% будни? Мария Стефан, 20 секунди сега ще ви кажат. Аз не знам защо така бързаш кода. Прочетете листовката. Ние само продължаваме да разкриваме тайните в дрес-кода на политиците с експерта по мода, професор Любомир Стойков. И къде изчезна грипът тази година, на този важен въпрос ще отговорим днес. Останете с нас. Точно 20 секунди, Мирка, сега. А, не. Ще говорим още за синдрома на пълната пазарска кошница. За това ще си говорим, за хитрите рекламни трикове, с които търговците ни карат да купуваме. Това ще ни разкрие рекламистът Кристиян Постаджан. Благодаря ви, това бях от точните 20 секунди. Останете с програмата на БНТ и новините в 9 до понеделник.